Глава 19. Всичко беше решено. Кое е било решено? Обърна се Британи към Далден, искайки от него да обясни думите си. Но Марта го изпревари, като отговори на смешливо. Голямото ми момче току-що заяви, че ще се прибираш от дома с нас. Предполагаше се, че ще трябва да поиска първо съгласието ти, тъй като бе казал, че разбира как се правят нещата наоколо. Но той очевидно реши просто да ти заяви какво ще стане, без да поиска мнението ти. Какво ще стане? Още не разбирам. Трябва ли да разклатя към банка над главата ти? Топка, зверига. Да те закача на кокичката? Не. Какво ще кажеш за брак? Британи започна да се киска. Стига де. Нужно е много повече от няколко думи, за да бъде сключен брак. Искаш ли да се обзаложим? Британи погледна към Далден, но той не се смееше. Той я е гледаше така, сякаш току-що я е бе купил и е много доволен от платената цена. Тя започна да се дразни. Опита се да разбере шегата им, защото смяташе думите им за един голям майтап, но на нея не й беше никак забавно, тъй като чувствата й към този мъж бяха все още нови и плашещи. Тя не можеше да отрече, че представата да бъде с него до края на живота си я караше да тръпне възбудено, но бе достатъчно реалистка, за да разбира, че това няма как да се случи. За Бога, тя го бе срещнала едва вчера и все още не знаеше нищо за него. Дори той наистина да го искаше, дори да е мислил за това, да се омъжи за нея на този етап бе повече от абсурдно. Добре, времето за шегички приключи, каза тя, давайки им да разберат колко е раздразнена. Ще се захващаме ли отново с работата си или първо ще идем на меден месец? Вместо да отговори, Далден я хвана за ръката и я повлече навън от сградата. Тя чу Марта да говори с разтревожен глас, но се чуваше леко отдалече, защото между двете им опънати ръце имаше голямо разстояние. Спри на място, войне. Тя само се шегуваше. Не го мислеше наистина. Няма да ходиш точно сега да се забавляваш с нея, само защото така ти скимна. Не и когато Джоран може да влезе при кмета всеки момент. Далден спря. Изглеждаше доста раздразнен, докато се обръщаше към британи. Но след миг бе крайно възбуден. Тя не можеше да си поеме дъх. Възпламененият Далден бе много възбуждаща гледка. И той вероятно чувстваше същото като нея, защото пресече разстоянието, което ги делеше, обгърна с ръце лицето й и я целуна там, точно в средата на кметството. Всичко излетя от съзнанието й. Не знаеше нито къде се намират, нито кой е около тях. Можеше дори да са на някой облак. Тя бе толкова погълната от него, че не виждаше нищо друго но не гласа на Марта е изтръгна от опянението й, а един глас, който и се искаше да не чуе никога повече. Да не би тези дни да си решила да се отдадеш на ексхибиционизъм, Брит. Това бе възможно най-ужасният сценарий, за който Британи можеше да се сети. Бившето и гадже Томас Джонсън, единствения мъж, за който бе смятала да се омъжи. Мъжа, с който смяташе да прави секс, преди да осъзнае, че нищо между тях не бе такова, каквото го бе мислела. Те не бяха изчистили отношенията си, след като последната вечер, в която се бяха видели, тя го изрита от апартамента си, пожелавайки му да пукне по пътя навън. Градът беше малък и тя знаеше, че рано или късно ще се натъкнат отново един на друг, но тя смяташе да направи всичко възможно да избегне тази среща. «Все още ли дишаш, Том?» – попита тя, надявайки се той да схване намека и да си тръгне. «Колко жалко!» Тези дни май си решила да се държиш като кучка. Тя се усмихна неискрено. Само с теб. Той се изхили, макар и доста пресилено. И двамата знаеха, че тя не се шегува и че враждебността й не е никак престорена. Цели три месеца бе хранила чувства към този мъж. След толкова време да й признае, че има проблеми с височината й, макар тя да без 15 см по-ниска от него. Но очевидно не е достатъчно ниска за него, че да се чувства като гигант. Какъвто искаше да изглежда. Облечен в добре скроен бизнес костюм, Томас я караше да се чувства раздърпана в джинсите, тениската и гуменките, с които бе облечена и за които бе решила, че са подходящи за посещение в кметството. Сега, като се замисли, той винаги я караше да се чувства по-ниша, когато е около него. Сини очи, вълниста черна коса, секси, много красив, поне за такъв го смяташе, докато не срещна Далден. Опитах се да ти се обадя няколко пъти. Информира я Томас, сякаш тя щеше да забрави, че той знае кога точно да я намери от дома и ще му повярва, че я е търсил. Тя обаче реши да не се хваща за това и вместо това го нападна за мотивите му. И защо? Не бях ли достатъчно ясна, като ти завих, че не желая да те виждам никога повече. Защото ти не разбра забележката, която направих относно височината ти. Искам да обясня. Онима значи всъщност не мислиш, че съм прекалено висока за теб. Да, за нещо дълготрайно да, но за нещо. Разкарай се. Сряза го тя, чувствайки се също толкова засрамена, колкото и при последната им среща. Кълна се, трябва да си татуираш межитурка на челото, за да предупреждаваш всяка нещастница от рано, преди да е изгубила месеци, докато сама го осъзнае. Брит, жена ми ти нареди да я освободиш от присъствието си. Направи го на мига, за да не те накарам да го сториш. Сега Томас погледна към Далден. Преди това му бе хвърлил само бегал поглед и бе преценил, че мъжът срещу него е поредния въздухър, голямо тяло и никакъв мозък. Дори сега Далден не му изглеждаше никак заплашително, стоейки зад Британи с ръце на раменете й и със спокойно изражение на лицето. По тази причина той се обърна неочаквано към Британи. Откъде го намери този неандерталец? Може да се считаш за голям късметлия, че вероятно на неговия език няма подобна дума и не може да си я преведе, каза високо британи. Той е нов в страната ни и все още не е освоил напълно езика. Да му преведа ли думите ти? Мислиш ли, че ще оцени Котело като теб да му се подиграва? Томас най-после разбра, че физическото му доброване е изложено на риск. В очите му тя прочете тревога, но мъжа се успокои много бързо. Бяха на публично място. Все пак, и по това време наоколо обикновено имаше полицаи. Затова той се чувстваше напълно в безопасност, като предполагаше, че Далден няма да предприеме нищо, докато са тук. И британи мислеше така, но се надяваше Том да не се досети и да отстъпи. Затова и двамата бяха доста изненадани, когато Далден дръпна британи настрани, избутвайки я зад гърба си, така че тя да не може да види това, което се канеше да стори. Но това, което направи, се оказа безсмислено, тъй като Марта бе решила да се намеси. В единия момент Далден обвиваше с ръце врата на мъжа пред него, а в следващия Томас сякаш се изпарива във въздуха. Тих звук на раздразнение се изтръгна от устните му, докато Марта му говореше на шака Ански. Значи очните лекари на около тези дни ще имат доста работа, но така е по-добре, вместо да разплискаш кръвта му по белия пот. Къде го изпрати? Ядосън попита Далден на същия език. Навън, ще си мисли, че е бил толкова изплашен от теб, че е избягал наистина бързо. За твое щастие, да започнеш физическа разправ с градата, където се помещава кмета, ти гарантира отиването в местния затвор. Помниш ли разговора ни за затворите им, че те са място, което трябва да избягваш на всяка цена? Британи се бе наслушала на този разговор, който не разбираше. Отново го правите. Оплака се тя, като заобиколи дълден, за да застане пред него и забеляза, че другия мъж го няма. Къде изчезна Том? Кой го е грижа? Попита Марта. Прекалено много се разсейвате, вместо да се концентрирате над задачата да откриете Джоран. Моят приятел, сенторианецът, бе така добър да ми сподели, че наоколо има още две от дружките му, които са изпратени със същата задача като него, а именно да подготвят всички за пристигането на Джоран, за да може хората тук да го посрещнат с отворени обятия намерете другите двама и ми ги пратете за препрограмиране. По-късно може отново да обсъждаме липсата на въздържание на Далден, докато се разправя с другарката си в живота. А, Британи не получи повече обяснения и това вече се превръщаше в навик за Далден и Марта. Дори предпочиташе да чува безсмислените глупости, които се класифицираха като секретна информация, вместо да и се налага да слуша разговорите им на език, който не разбира. А и това обращение «войне» Марта веднъж се изпусна и го каза, но сега го използваше много по-често. Обяснението, че той е наемен войн на Националната гвардия, не иззвучеше като истина. Повероятно бе това да му е постоянната кариера. Все пак имаше тялото на закален войник и определено притежаваше нужните рефлекси. Значи той беше войник и там, откъдето идваше, се наричаха войни. Можеше да се справи с това. Но защо те се опитваха да прикрият факта, че той е военен? Още една малка чудатост, която той не желаеше да обясни. И главният източник на информация си замина, окачен за колана на Далден, когато той реши да обиколи всички офиси с намерението да задава въпроси, без да се тревожи, че могат да го заподозрят, защото носеше палката със себе си. Британи остана отново в тълпата от разкарващи се напред-назад хора и цели два часа говореше с всеки срещнат мъж, докато не дойде време кметството да затвори. Тя смяташе много скоро да получи някои отговори. Работеше с тях, помагаше им да заловят шайка кръци. Трябваше да даде урок на тези злодеи, че не могат просто ей така да дойдат и да станат на мига политици. И заради това заслужаваше нещо повече от половинчати обяснения, солени шегички, а след това и пълно игнориране. Глава 20. Британи не бе и подозирала колко еротично може да изглежда мъж в тесни джинси, докато не видя Далден, облечен в панталони, направени точно за него. Или може би и не панталоните, а той бе виновен. Да, вероятно бе само той, защото когато го видя да излиза от пробната, облечен с бяла памучна блуза с дълъг ръкав, затъкната в тъмно сини джинси, тя толкова се възбуди, че едва се въздържа да не го завлече обратно в съблекалнята. Разбира се, това, че той вече изглеждаше нормално, не й помогна да откъсне погледа си от него. Невероятната му височина и едри, пропорции, просто не можеха да бъдат игнорирани. Но поне вече не приличаше на рок-звезда, помисли си кисело британи, като се сети как шивачката, която бе направила новите му дрехи, не поиска да й платят с пари, а да й дадат една снимка на Далден беше се досетила, че ако сега той не е знаменитост, един ден със сигурност ще стане и искаше да има доказателство, че е шила дрехите му. Вече се свечеряваше, когато напуснаха мола. Първият и работен ден с Далден се бе оказал доста успешен. Макар и да не бяха открили, все още Джуран, бяха спипали трима от хората му и ги бяха изпратили при Марта за разпит. Тъй като вече бе доста късно, работното и време бе свършило. Колкото и да не й харесваше мисълта да се раздели с него, макар и за кратко, тя предположи, че е редно да му предложи да се върне в хотела си. Затова, докато изкарваше колата от паркинга на Мола, тя попита. Знам, че каза, че вчера не можеше да се върнеш в хотела си, но днес вече можеш. Да те откарам ли до някъде? Сега моето място е до теб. Тя му хвърли бърз поглед. Отново искаш да спиш на дивана ми. Той се усмихна. Къде да спим ще избереш ти? Спомените за стола и нощта, в която бе спала в обятията му, се върнаха в съзнанието й и я накараха да се изчерви, въпреки неприятната мисъл, че той вероятно използва думите ние в единствено число и няма наистина предвид той и тя заедно. Но ако той отново щеше да прекара нощта при нея, това значеше, че ще й се наложи да го нахрани. А наистина не и се ходеше заедно с него в супермаркета да пазаруват. Направо можеше да си представи, ако го заведе в местния супермаркет, как хората ще го зяпат и ще се блъскат с пазарските си колички между щандовете с токи или ще изпускат бутилки и кутии в мига, щом го зърнат. Освен това, имаха няколко часа за убиване, преди да стане време за лягане, и тъй като на сутринта не им се налагаше да стават рано, тя реши да предложи. Какво ще кажеш да вечеряме навън, да гледаме някой филм? Да потанцуваме? След това му се усмихна. Нали се сещаш да отидем на среща? Да танцуваме? Тя извъртя очи. Защо ме гледаш така, сякаш това е нова дума за теб? Марта заговори за пръв път, откакто бяха излезли от кметството. На шака Ан нямаме нищо подобно. Знам, че е форма на музика, но на шака Ан не се слуша музика. Нямате телевизия, Нямате музика, но сте запознати с компютрите. Не осъзнаваш ли колко е странно това? Не осъзнаваш ли колко различни са културите ни? Викна в отговор Марта. Британи въздъхна. Добре е първо вечеря, а после ще го мислим. И тъй като никой от нас не е облечен като за изискана вечеря, какво ще кажеш за пица? Или за две? Тя се изкиска и го огледа добре. Или три? Какво е? Храна. Просто една стара америка. Е, всъщност е италианска храна. Но в Америка я ядем много често, и оригинала няма същият вкус като пиците тук. Наблизо има една страхотна малка пицария. Макар да бе рано вечерта, пицарията бе пълна с клиенти, което бе много изненадващо, имайки предвид че правеха доставки по домовете и повечето хора предпочитаха да си поръчат ядене за вкъщи. Местният юношески отбор по футбол празнуваше победата си и имаше страшно много хора, което спомогна за бавното обслужване и вместо да хапнат на бързо им, се наложи да стоят в пицарията няколко часа. След като се нахрани, Дауден заяви, че напълно си е струвало чакането. После Марта настоя да й бъде обяснено как се прави пицата, което доведе до задълбочена дискусия, защото тя не просто искаше да разбере какви продукти се използва. А и всеки малък детайл от приготвянето на пицата. Тъй като бе израснала във ферма, Британи се умя да й отговори на всичките въпроси. А и постоянно ги прекъсваха, макар Британи вече да свикваше с това. Различни хора постоянно искаха автографи от Далден, а двама мъже дори се поинтересуваха за кой отбор играе. Британи бе развеселена да научи, че не само тя го мисли за баскетболист. Нямаше идея как се бе случило, но когато излезе от туалетната, откри, че целият футболен отбор се бе накачорил около Далден и всеки искаше да се снима с гиганта. Далден от своя страна явно се радваше на вниманието и след още три пици вече бе достатъчно късно, че да отидат в някой от нощните клубове на Сивио. Обикновено тя не би отишла на танци по средата на седмицата, но след като Далден не можеше да танцува, тя искаше да му покаже нещо ново, което би могло да му хареса. Уикендът щеше да е по-подходящ, когато нощният клуб се пръска по шевовете, но тя имаше чувството, че до идния уикенд той вече няма да бъде тук. За един ден бяха направили доста голям прогрес, освен това бяха подвели хората на Джоран да вярват, че са подготвили почвата. Затова имаше голяма вероятност, утре Джоран, да пристигне, за да се опита да стане новия кмет. Тогава Далден щеше да го подчини, използвайки палката, и нямаше да има повече причини да се задържа наоколо. Задачата му щеше да приключи и той щеше да си замине, а Британи дори не искаше да си мисли за това колко много щеше да й липсва той. Беше достатъчно глупава, за да си позволи да хлътне толкова силно по него за краткото време през което се познаваха. Тя все още не знаеше нищо за него, но това бе без значение. Когато той си заминеше, сърцето й щеше да бъде разбито. Вече бе осъзнала, че няма да може да устои на чара му и по тази причина не можеше да мисли за нищо друго, освен да бъде с него. Според Марта, коренните им различия не можеха да бъдат пренебрегнати. Но какво общо имаше културата с чувствата им, особено след като всички инстинкти казваха, че той е идеалният мъж за нея, Мъжа на нейните мечти. Дори факта, че той може би е по-млад от нея, не променяше чувствата й. Нищо не можеше да се сравни с емоциите, които сякаш извираха от съществото й. Затова тази вечер бе за забавление и за създаване на спомени. Миниатюрната тълпа в клуба обаче бе направо плашеща. Там имаше само още четири двойки, от които само една, изглежда, имаше желание да танцува. И противно на забележката на Том, по-рано през деня Британи не бе ексхибиционистка. Затова и се наложи да изпие три и половина питиета, преди да събере кораж да излезе на празния дансинг. Далден бе очарован от мястото. Светлините бяха като от старомодна дискотека. Музиката бе типичните танцови ритми. А единствената двойка, която почти бе излязла извън дансинга, им даваше демонстрация как се прави. Марта продължаваше да нарича това, което правеха, упражнение, което очевидно бе забранено на някои места. Британи щеше да попита какво има предвид под забранен, но заради силната музика щеше да й се наложи да го изкрещи, защото тяхното забранен вероятно означава нещо друго, а не е непозволено, както в нейния език. «Готов ли си да опиташ?» Попита го закачливо тя. «Бих пробвал всичко. Стига да съм с теб, Керима». Тя бе достатъчно подпинала, че да покаже колко и допада отговора му. Подаде му ръка и го поведе към подиума. Първата песен бе жива и енергична, е не толкова, че да ги кара да подскачат, но все пак достатъчно ритмична, че да се поразкършат хубаво. Тя танцуваше така, както бе научила да го прави в гимназията, движенията и може би бяха прекалено секси. Но тя просто не знаеше друг начин. Далден се люлееше в някакъв собствен стил – движенията му бяха точни и плавни. И след миг Британи осъзна, че той не танцува, а прави това, което Марта бе нарекла физически упражнения. И все пак те се забавляваха, а очите му, които нито за миг не се откъсваха от нея, и казваха, че той се наслаждава истински на това да я гледа как танцува. Изведнъж музиката бе сменена с бавна балада, първата, която пускаха, откакто бяха дошли. Далден до сега не бе виждал бавен танц, затова и се наложи да му покаже как се прави. Той реши да покачи близостта им с една степен и след миг започна да я целува ненаситно. И така, само за миг, тя отново забрави къде се намират, точно както днес след обед всичко около нея сякаш се изпари и остана само мъжът и докосването му, които я поглъщаха. «Марта, моля те!» Британия успя да чуе гласа му някъде в далечината. Не разбираше какво искаше той от Марта, но каквото и да бе той не спря да я целува нито за секунда. Тя все още бе притисната силно към тялото му, усещайки всеки негов контур и все още бе целувана ненаситно. Чувстваше се замаяна и това нямаше нищо общо с изпитите питиета. След това усети, че лежи върху нещо меко, а един наистина огромен мъж лежеше върху нея и все още не можеше да осъзнае, че се намират в легло и как точно се бяха озовали там. Глава 21. Британи бе започнала вечерта с намерението да си създаде спомени, тъй като бе убедена, че много скоро Далден ще напусне живота й. Не бе мислила да се люби с него, но какъв по-добър спомен от споделянето на най-голямата възможна интимност. Вече бе без значение, че иска първо да се обвържат по някакъв начин, бе без значение, че не го познава добре. Причините, които преди използваше да го отхвърли, сега и се виждаха далечни и незначителни. Чувствата й от вчера до днес бяха предприели огромен скок и всичко се дължеше на простия факт, че тя го желаеше и вече не можеше да измисли логична причина да отхвърли тази нужда. В ума и се бе загнездело само леко объркване в факта, че бяха в нейното легло в апартамента й, задълбочени в любовната игра. Тя просто не можеше да си спомни как се бяха озовали тук, след като последният изпомен бе, че танцуват на дансинга в клуба. Предположи, че някой е сипал нещо в питието й, без да разбере и резултата от това е, че и се губи част от преживяното тази вечер. Беше чувала, че някои бармани го правят. Онези типове, които са настроени благосклонно да помагат на другите мъже да си уредят по-лесно завоевание. И макар, че сега вече изтрезняваше, сигурно е била доста другирана, че да не си спомня. Обяснението бе доста невероятно, но не можеше да се сети за нищо друго. Дрехите й ги нямаше. Явно, без да помни, ги бе свалила и то доста бързо. Неговите също липсваха. Голият Далден бе уникална гледка. Винаги бе смятала, че е невъзможно някой мъж да притежава всичките качества от списъка й, но Далден бе като изваден от мечтите й. Никога дори не бе подозирала, че е възможно да се чувства дребна и крехка до някой мъж. Но точно сега се чувстваше именно така. Той бе невероятно едър. Всяка част от него излъчваше невероятна мощ и сила. Жена, с нормални пропорции, вероятно бе се изплашила от размера му, но Британи бе повече от очарована. Нуждата, която се долаваше в гласа му по-рано, сега бе някак различна. Все още се долаваше силното му желание, страстта му бе непроменена, но това не я плашеше, тъй като той се контролираше напълно. Сега, когато я имаше там, където искаше да бъде гола, притисната към него, с тяло, подканящо го да я направи своя. Да я изследва. И той направи именно това. Надвеси се над нея и тази позиция бе идеална за намеренията му, така можеше да изследва всеки милиметър от тялото и с ръце, с усни и с златистия си поглед. Някой от тях бе оставил лампата в стаята включена. Тя вероятно би трябвало да се чувства леко засрамена, така изложена на показ пред него, но бе прекалено заета да изпива с поглед тялото му. Чувстваше се така, сякаш той доминира над нея. Но нямаше проблем, защото дори наистина да бе така, само ако пожелае, можеше да възвърне контрола си. Но тя не го желаеше. Все пак, никога не бе правила любов и не бе особено сигурна в действията си. Затова остави на него да диктува и заповядва какво да правят, и действията му бяха добре дошли защото така можеше да се отпусне и просто да се отдаде на чувствата, които той пораждаше в нея. Тя трепереше силно и просто не можеше да се спре. Това, което той я караше да чувства, бе неописуемо. Всичко бе толкова ново и вълнуващо. Да бъде с него бе вълнуващо. Сякаш се издигаше по спираловидна стълба и всяко ново усещане изкачваше с една стъпка нагоре. И тогава тя се сети за Марта с нейните всечуващи уши и шесте очи, за това се паникеса, решавайки, че не са сами. Къде е? Котията на Марта къде е? Нямаше никакъв отговор, поне не от Марта. Няма ли я? Тя не би посмяла да се намеси тук. Това не значеше, че я няма, но бе достатъчно за нея. Паниката изчезна и много скоро бе сменена с друго чувство. Той се повдигна над нея, готов да я обладае. Тя стисна очи и се стегна преди да го увери или да убеди себе си. Аз съм в добра форма, готова съм за това. Давай. Той се вгледа в здраво стиснатите й очи. От гърлото му се изтръгна дрезга в смях. В никакъв случай не си готова, Керима. Не си го правила преди, нали? Тя отвори очи, само за да го погледне накриво. Ако го бях правила, наистина ли мислиш, че щях да те отблъсна вчера? Той изглеждаше много доволен от думите й и тя се зарадва, че е имала сили да му ги каже. Бе чакала много време да срещне правилния мъж и той беше правилният. Инстинктите й го казваха, въпреки обстоятелствата около запознанството им и въпреки, че Марта смяташе културите им за несъвместими. Всичко от това бе без значение. Смяташе да направи това за себе си. Само ако имаше някаква надежда, че това няма да бъде еднократно, щеше да бъде просто идеално. Този миг на самосъжаление я накара да обвие ръка около тила му и да го прегърне силно. Накарай ме да повярвам в щастливия край, Далден, дори и за нас да няма такъв. Кажи ми, че това няма да е единственият път, в който ще се обичаме. Той се отдръпна назад, за да може да я погледне в очите. Не мога да разбере колебанието ти. Ти си моята другарка в живота. И докато не те отведа на място, което познавам, там където ще съм сигурен, че няма да те загубя, ти няма да се отделиш от мен нито за миг. Това достатъчно ли е? Тя въздъхна облегчена, и се усмихна сияеща от щастие. Да, той също и се усмихна, целу на нежно бузата й, зарови лице в шията й. Сега той се въздържаше, защото възбудата й безпаднала, когато бе започнала да се тревожи. Той възнамеряваше да започне всичко от самото начало и това я изпълни с нежност и топлина, карайки възбудата й отново да нарасне. Неговата възбуда обаче не бе спаднала нито за миг. Той се умя да я възпламени отново с невероятна бързина. Не, че я насилваше да побърза, но тя желаеше да се слеят толкова отчаяно, че тялото й напълно сътрудничеше на усилията му. И дори почти не я заболя. Той проникна в нея бавно, много внимателно, разсейвайки я с горещите си целувки. Тя едва успя да почувства неприятният натиск, когато той достигна до девствеността й. И след миг вече бе потънал дълбоко в нея, карайки я единствено да възкликне тихо от изненада. Въпреки това, той не продължи, застина неподвижен, отново поставяйки на изпитание уникалният си самоконтрол. Начинът, по който контролираше емоциите и тялото си, бяха уникални, не бяха нормални. Но вече не бе и нужно да се сдържа, защото собственото и тяло крещеше от желание той да изгуби своя контрол. Без думи тя се опита да му го каже, хващайки бедрата му с две ръце и опитвайки се да го придърпа по-навътре в тялото си. Това разбира се не се получи. Британи нямаше как да го накара да се раздвижи, ако той самият не го пожелаеше. За миг тя възнегодува заради начина, по който Далден можеше да прави с тялото и каквото си пожелае, а тя не притежава същата власт над него. Но това не продължи дълго, защото той погледна надолу към нея и се усмихна, очарован от усилията й. Той е целуна нежно и след това улови въздишката, която се откъсна от устните й, когато се плъзна до край в нея. Усещането да го почувства в себе си бе невероятно, по-прекрасно от всичко, което бе мечтала. А самоконтрола му все още бе пълен и той можеше бавно и внимателно отново да се заеме с ритуала си. Дал ни позволяваше да усети всеки аспект от обладаването й. Британи не можеше да се оплаче, дори когато удоволствието продължи да нараства, докато стана толкова силно, че нямаше да може да го понесе, ако тялото й не се наслаждаваше толкова много на случващото се. Не след дълго настъпи кулминацията й, заляя като мощна вълна, изпращайки я на върха на екстаза. Преживяването бе толкова интензивно, че тя едва не припадна от удоволствие. А след миг неговата собствена кулминация се присъедини към нейната и увеличи удоволствието до толкова голям екстаз, какъвто не бе подозирала, че може да съществува. Тя се събуди по някое време през нощта. Беше се обвила около Далден, покривайки го като одеяло. Опита да се размърда, за да загаси лампата, която все още светеше, но ръцете му, които я обгръщаха, бяха като железни обрачи около тялото й и той отказваше да я пусне дори в съня си. Тя се усмихна и отново положи буза на гърдите му. Полегнала върху него, сякаш спеше на неравен матрак и твърда възглавница, но това й харесваше. Комфортът не бе толкова важен сега, когато се чувстваше предоволна. Глава 22. Британи, будна ли си вече? Чу се гласа на Джан от към всеки дневната. Имаш гост. Британи знаеше, че има гост. Тя отвори очи и видя, че гостът ти все още спи. Единият му крак леко висеше от края на леглото й. Моделът на матрака бе един от най-големите и на нея й пасваше идеално, но за неговия размер не се правеха обикновени легла. Брит, този път Джан изкрещя. Добре. Тя не беше напълно будна, Иначе, по-рано щеше да осъзнае, че Джан не говори за Далден, тъй като приятелката й очевидно не знаеше, че той е прекарал нощта при нея. Идвам! извика тя. Тя стана от леглото и се прозя, докато вадеше хавлиен халат от гардероба си, облече го и излезе във всеки дневната. Чу, че зад нея Далден се разбужда, но не посмя да погледне назад към него, защото, ако го стореше, без съмнение, щеше най-грубо да заяви на човека, който я е чакаше да се разкара. Тя все още си мислеше да направи именно това, докато не видя мъжа, който стоеше пред входната врата. Джан го гледаше така, сякаш той бе двуметрова шоколадова торта. Британи не можеше да я е вини за това. Мъжът бе невероятно красив, всъщност много, много, много повече от невероятно красив. До сега не бе виждала никой, който да изглежда толкова перфектен, сякаш той бе изваян от нечи и много претенциозни ръце. Той дори покриваше нейните собствени характеристики, най-вече тази да е висок колкото нея, ако не е и по-висок. Нямаше особено желание да се доближава до него, за да разбере дали е висок колкото нея, или няколко сантиметра по-висок. Той бе дори по-красив от ако това бе възможно, по един не толкова мускулест начин. Мъжът носеше някакъв костюм от една част, който приличаше на униформа. Очите му бяха толкова зелени, че чак от другата стая цвета им се виждаше идеално. Косата му бе чисто черна и къса, в ръцете си носеше огромна пластмасова котия, която от по-внимателен поглед се оказа, че е пълна с хранителни стоки. Тя най-после го попита. Сигурен ли сте, че не сте объркали апартамента? Той се усмихна. Марта не прави грешки. Тя ме изпрати с някои неща, нужни за здравеняка. О, ти си приятел на Далден. Той не отговори нищо. Вместо това чу зад себе си гласа на Далден. Корт второ римско ли, Марта? Мислиш ли, че е добра идея? Просто пестя време, хлапе, след като вчера умете шкафовете на твоето момиче. Успокой го, Марта. Горката Джан гледаше опулено голите гърди на Далден. Той бе навлякал само дънките си, преди да излезе от спалнята, и просто бе закачил върху синия деним приемника на Марта. Да чуе женски глас, без да вижда жената, Сигурно бе адски объркващо за нея. Освен това, бе крайно шокирана да види Далден да излиза полугол от спалнята на Британи. За щастие, Джан каза само: Имам нужда от чаша кафе. И изчезна в кухнята. Британи също искаше кафе, но реши, че е по-добре първо да се облече. Аз ще се облека, докато говориш с приятеля си. Тя все още зяпаше госта им, затова не се отчуди, когато долови раздразнение в гласа на Далден. Корт II римско няма да остане очевидно няма да остана много. Каза Корт второ римско и се усмихна чаровно. Беше ми приятно да се запознаем Британи Калахан, макар и за кратко. Може би, изчезвай, изкрещя Дълден. Мъжът изглеждаше доста развеселен, докато си отиваше. Марта също се кискаше. Виж ти, това беше интересно, чу се на смешливо гласа й. Да не би да изгуби част от твоя прословут, шака, ански контрол, войне, по дяволите, не бива да се очудвам, след като миналата нощ го изгуби напълно. Британи се намръщи към устройството, закрепено на хълбука му. Защо се заяждаш с него, Марта? Ако свиването на рамене имаше някакъв звук, значи точно сега Марта го издаде. Просто подготвям почвата за обяснението кукло преди Далден да започне да отрича, че не притежава дадена черта на характера си. Той е доста избухлив по природа, а точно сега нямаме нужда от избухвания. Марта каза достатъчно. Изръмжа Далден. Марта още не е казала почти нищо. Възрази му Марта. Но ти може да успокоиш някой от тези твои наклонности, войне. Миналата нощ достатъчно предизвика съдбата. Това, на което стана свидетел с нощи, бе сексуална примамка, която се използва от векове. Много е лесно да се подкладе страста. Някои култури са успели да изкоренят този вид провокация, защото са смятали, че хората им са прекалено стресирани и са вярвали, че сексуалният стрес просто ще ослужни повече ситуацията. «Мили Боже», каза невярващо Британи, «нима говориш за танците миналата вечер, да те гледа как танцуваш го избута до самия ръб кукло, ако не си забелязала. Гледай това да не се повтаря, докато не приключим с задачата си». Някои хора смятат, че е забавно да се танцува, отбеляза Британи. Някои хора са свикнали, контрирае Марта. Далден не е един от тях. Британи погледна Далден и след се изчерви силно. Надявам се, не мислиш, че съм възнамерявала, да? Да, той бързо пресече разстоянието, което ги делеше и хвана с ръце лицето й. Не бих променил нито миг от миналата нощ, Керима. Тя също не би дори нещо повече. Искаше отново и отново да изживява случилото се миналата нощ. Черните петна в паметай обаче бяха малко плашещи, защото нямаше идея какво е правила през времето, което не помнеше. Но знаеше, че ако бе сторила нещо глупаво, Далден щеше да й го спомене до сега. Всичко останало тя си спомняше кристално ясно, включително и думите му, че тя е неговата другарка в живота и че няма да се отдели нито за миг от нея, докато не я отведе на място, което познава. Щеше и се да дефинира какво значи място, което познава. Да мисли, че това място е дефиниция за дома му, бе неправилно, защото можеше просто да й каже, като я заведе от дома, а не на място, което познава. Другарка в живота бе другата дума, за която и бе нужна дефиниция. Тя знаеше какво и се иска да означава тази дума, но в някои култури другарка означаваше просто приятелка, затова тя нямаше да се хваща за думата, докато той не я разясни. Точно сега обаче не и се искаше да го разпитва, защото имаше вероятност отговорите му само да я разочароват. Искаше и се да запази магията от снощи за по-дълго време. Затова тя обвира це около него, прегърна го силно и каза «Ще се постарая да те държа далеч от всички клубове, но съм сигурна, че двамата можем да се забавляваме и без частта с танцуването». Марта се изкиска, Дал ден и се усмихна по лачезарно от всякога. Чак тогава Британи се досети, че според него забавление значи да правят любов. Тя се дръпна назад и сумтя. Не това имах предвид. Ох, няма значение. Докато се обличам, защо не разопаковаш продуктите, които приятелят ти бе така мил да донесе? Корт второ римско не ми е приятел. Добре, тогава врагът ти. Не е и враг. Отвърна той. Майка ми го смята за член от семейството. Нима, а ти не мислиш ли така? подобно на баща ми, не толерирам такива като корт второ римско. Добре, каза тя, разтягайки думата. Вероятно за теб това има голям смисъл. Може и аз да го схвана, когато ми кажеш какво значи такива като него. Но намирам за доста странен факта, че фамилията му е цифра. Това обичайно ли е в страната ви? Това не е фамилия. Той просто е втори от рода си, подобрен модел, създаден от Марта по подобие на оригиналния корт той е син на Марта? Попита тя изненадана. Нещо такова. Нещо? Тя се намръщи. Добре. Явно съм изпуснала нещо, за това искам по-подробно обяснение. Марта, защо не ме просветиш? Няма шанс, кукло. Просто обожавам да гледам как войните копаят дубки, от които после не могат да се измъкнат. Британи се намуси, но след малко се обърна за обяснение към Далден. Добре, защо този корт не е получил свое име? Марта е мог второ римско. Следователно, всичко, което произлиза от нея, получава същото име, но с цифра. Предавам се. Говориш така, сякаш то е машина, андроид или нещо такова, когато това е невъзможно. Защо да е невъзможно? Защото нашите учени може да създават различни видове роботи, които се движат, но те не приличат по нищо на мъжа, който влезе в тази стая. Той беше човек. Имам очи нямаше нищо механично в него. Той напомни. Изобретения, за които не би могла да повярваш, казахме ти. Тя примигна срещу него, след което се засмя. Радвам се, че имаш чувство за хумор, дълден. Наистина е така. Странно е, но поне е доста забавно. Жено, може би сега е точно момента да зарежете тази тема. Деца, намеси се сухо Марта. Прахосвате сутринта. Голямото момче трябва да се нахрани. Надявах се да се доберем до кметството, когато отваря. Но сега ще се наложи отново да проверите всички хора вътре, за да се убедите, че някой от хората на Джуран не ви е изпреварил. Загуба на време, която можеше да бъде предотвратена, ако някой си беше нагласил алармата. Британи се изчерви, промърмори нещо за кисели старици и влезе в спалнята, за да се облече. Глава 23, както и очаквах, каза Марта, докато отиваха към лобито на кметството. Хората на Джоран са разхвърляни из цялото ви малко градче, тримата, които заловихте, нощуваха на три различни места, далече един от друг. Но и тримата са пристигнали тук още рано рано, за разлика от някои хора. Понякога може да игнорираш Марта. Каза Далден на Британи, обвил ръка около талията й. Ако беше толкова важно да дойдем тук рано, тя щеше да ни събуди. От приемника му се чу сумтене. Всъщност, ако те бях събудила сама, или ако бях направила нещо, което да те събуди, щеше да ни изгуби много повече време. И двамата ли се изчервихте? Виждате защо не ви събудих, аз изпратих вместо това корт второ римско. Ще има ли време, когато ще може да я изключиш? Попита на мусено Британи. Да, но не и в следващите няколко месеца. Британи се намръщи. Нима смяташ, че ще ни отнеме месеци да заловим Джуран. Не, каза той. Не мога да се отърва от Марта, преди да се прибера от дома, а тогава тя ще досажда само на майка ми. Тедра не мисли, че и досаждам. Намеси се обидено Марта. Баща ми може ли да каже същото? Подяволите не е дочу се смях, което показа, че Марта не е истински наранена от последните му думи. Британи спря да чува разговора им след думите няколко месеца. Значи няма да си ходиш направо от дома, когато свършиш задачата си тук. Напротив, очите й се разшириха. Нима ще ти отнеме няколко месеца да се прибереш у дома. Уау, не мислех, че пътуването по океана още отнема толкова много време. Сигурно кораба, с който пътувате, е някой много стар и бавен. Сега не само Марта се разсмя и Британи се почувства така, сякаш отново е изпуснала някоя шега. Нима греша? Да не би да сте решили да плувате до дома? Сарказма й бе очевиден, но Далден не го разпозна, затова каза това би било невъзможно. Тогава се намеси и Марта. Не е нужно да се затормозяваш с мисли за това, кукло. Много скоро ще разбереш за какво става въпрос. И вероятно ще ти се иска да си изживяла живота си, без да научаваш това. Междувременно, какво ще кажете вие двамата да се залавете за работа? Същият сценарий като вчера. Британи, започни с кмета и продължавай оттам надолу по веригата, докато Далден обикаля и с останалите офиси въздишайки Британи Кимна и се запъти към офиса на кмета. След като вчера бяха конфискували три палки, сега тя имаше своя собствена и охраната на съливания пусна при него, без да й създава проблеми. Все още се изумяваше от тоталния хипнотичен ефект на палките. Тя бе изпратена в офиса на кмета, но този път съобщиха за идването й, за да не го стресне отново само дето не се сети да попита дали той вече няма уредена среща, какъвто бе и сегашния случай. Къде и бе Акъла? Вероятно все още бе потънала в спомени от миналата нощ и по тази причина не внимаваше особено какво върши. Но това не бе никакво извинение. Около бюрото на кмета имаше още четирима мъже. Те не разговаряха, просто се бяха отпуснали на столовете пред бюрото и изглеждаха доста отекчени. Що ми видя – Саливан ни се усмихна и я поздрави, сякаш не бе прекъснала срещата му. Дали все още бе под контрола на вчерашното третиране с палката и дали пак щеше да отговори на въпросите й и после да забрави, че е била тук. Дори да не бе така, не можеше да го зашемети с палката пред погледите на тези мъже. Нито пък можеше да я използва на всички едновременно, затова нямаше как да успее да ги обезвреди. Преди някой от тях да се досети, че става нещо нередно и да повика охраната, осъзна, че ще се наложи да се оттегли, и преди да е задълбочила кашата, в която се намира, още повече, тя реши да действа. Някой явно е объркал графика на срещите, нали? Ако искате, ще изчакам навън, докато свършите работата си с кмета Саливан и. Да свърша с кое? Попита объркан кмета. Аз ви очаквах, нали така? Да, но. Тогава седнете, моля, седнете, каза той и изви усни в репетирана усмивка. Какво мога да направя за вас днес? Тя се изчерви силно. Четиримата мъже сигурно бяха част от асистентите му. И те все още не бяха казали нищо, просто стояха и гледаха отекчено. Това наистина е обърка. Очакваше ли се от нея да обсъжда бизнес проблемите си в тяхно присъствие? Дали това бе нормално? кмета да бъде обграден от хората си по време на срещите му. Все пак последния път го бе прекъснала, докато обядваше. И ако това е стандартна процедура, защо те дори не се бяха представили, за да не се тревожи? Раздразнена, че те нямат намерение да й помогнат с мисията й, тя реши да отвърне на грубостта им. И сама да попита кои са те. Кои сте вие? Наблюдатели. Голяма информация, няма що, помисли си тя и подаде ръка към мъжа и макар той да я игнорира, тя все пак каза. Аз съм Британи Калахан, а вие – наблюдател, изрепчи се отново той. Свършвай със срещата си, жено, и да те няма. Този път тя забеляза акцента му. Беше подобен на акцента на Далден, но не точно същия. В главата й сякаш се включи аларма. Налагаше се веднага да се умете от тук и да предупреди Далден, че вероятно удариха джакпота, и използва последните му думи, за да се направи обидена. Извинете ме, мога добре да разбера, кога не съм желана някъде. Заяви тя и се обърна към Саливан. Ще назнача нова среща кмете, когато няма да имате наблюдатели. Тя се обърна и се накани да си тръгне, само за да забележи, че един от мъжете се е преместил и блокира пътя й. Той не бе достатъчно дребен, че да успее да го избута от пътя си. Всъщност бе висок, колкото нея но телосложението му бе като набяч от нощен клуб, целият в мускули, които показваше с радост. Етикетът с на костюма, висящ на ревера му бе доста разсейващ, но недостатъчно, че да не забележи за страшителното му поведение. Тогава чу зад себе си. Трудно е да се скрие страха под останалите емоции. Повечето хора не могат да го правят. Вие също не сте способна. И тук изниква въпроса какво бе казано в тази стая, че да ви накара да се изплашите. Тя се обърна. Този, който бе разпознал страха й, бе същият, с който бе говорила преди миг. Наблюдателят. Той изглеждаше много по-важен от останалите трима отекчени мъже. И точно за това тя се обърна към него. Нима това бе Джоран, сега се бе изправил на крака и заповедническата му аура сега сякаш бе по-силна и осезаема, сякаш се бе обвила около него като на метало. Висок, слаб, със светло руса коса и изумрудено зелени очи, той се държеше като кралска особа, липсваше само короната му, за да му придаде завършен вид. Но и от неговия ръкав висеше картончето с цената и развалише цялата визия, която се бе опитал да изгради тя го забеляза, когато мъжа скръсти ръце. С кратък, нервен поглед, тя огледа и другите двама мъже и забеляза същото издайническо картонче – сцената на костюма. Каква беше тази странна мода? Или просто в тяхната страна бяха толкова изостанали, че не знаеха, че когато закупят нова дреха от магазина, трябва да им махнат етикета с цената. Те всички носеха модни костюми и тя се зачуди защо им е било нужно да се преобличат. Да не би да са носили пустинни роби преди това. Тя отново се задълбочаваше да прави предположения, когато просто трябваше да задоволи с това, което знае, и да се справи с проблема. Бедата бе в това, че те бяха толкова елементарни. Подобно невежество относно модерния свят бе достатъчно да я накара да забрави за страха си. Как се очакваше да остане сериозна, при положение, че тези хора не знаеха нищо за държавата й, и въпреки това се опитваха да завземат властта? Той очакваше отговора й. Без да спира да се усмихва, тя каза: Нямам идея за какво говорите. Раздразнена въздишка показа, че не й вярва. Разбира се, че знаете. Можете да ми кажете истината, или ще направя така, че да ви арестуват за опит за покушение над мистър Саливан. Той, разбира се, ще се закълне, че сте опитала да го убиете. Той блафираше. Трябва да блафираше да я е изпрати в затвора и то с това скълъпено обвинение с помощта на палката, само защото не желаеше да му отговори. Паниката се примеси с възмущението, когато попита «Чувате ли това, кмете?» Салива ни се намръщи. Единственото, което чувам е, че си говорите сама. Въздишката на Джоран отново привлече вниманието и към него. Много жалко, че той спомена за това. Аз просто бях любопитен от какво се изплашихте. Сега ще се наложи да ви задържа значи наистина е било блъв. Разбира се, той не искаше да причини толкова голям скандал, като така ще привлече вниманието върху себе си. Но това, че смяташе да я задържи, и звучеше доста зле. И не питай, защо той не може да ни види или чуе жено. Каза той, докато сядаше отново на стола. Твоето любопитство е без значение. И просто така, той пренебрегна присъствието й. Именно това успя да я е доса. Тя бе незначителна, само прашинка под подметката му. За техните планове тя не представляваше никаква заплаха. Да питам, не е нужно да питам, каза тя, имитирайки отекченият му маниер. Много добре знам защо той не ви вижда, нито ви чува. Глава 24. Британия не знаеше кой дявол я накара да каже това, но бе всеизвестен факт, че гнева е най-лошият враг на човека. И тя не правеше изключение от това правило. Трябваше да си държи устата затворена, Трябваше просто да се преструва, че е това, за което се представя, просто поредната оговорена среща в препълнения график на кмета. Сега трябваше да признае, че знае повече отколкото са подозирали, но и същевременно да направи така, че да не замесва Далден. Той може да бе поедър от тези мъже, но бяха повече и вероятно нямаше да му е лесно да се справи с тях. Може би щеше да успее да ги победи при нормални обстоятелства – но ако и четиримата имаха по една палка, нямаше да има нищо нормално. Далден можеше да бъде подчинен на волята им за броени секунди и единственият край на историята щеше да бъде, че Джоран ще спечели, а Далден щеше да бъде изгубен завинаги. Затова бе крайно наложително. Те да не знаят, че са в сградата, за да ги търсят. Джоран отново се изправи на крака, но вече не бе никак безразличен и спокоен. Едно кимване. И един от мъжете застана зад кмета и зашепна нещо в ухото му. Изглежда му бяха наредили да не забелязва и нея, защото кмета започна да я игнорира и се зарови в някакви документи на бюрото си. Обясни какво говориш, жено, изръмжа Джоран, карайки я отново да насочи поглед към него. Тя реши да използва най-правдоподобната лъжа, която бе измислила за своето прикритие. Аз съм репортер, назначен към кметството. Моя работа е да следя за всичко по-интересно, което се случва наоколо. А твоите хора, мъкнещи тези палки, се разхождат наоколо от няколко дни и събудиха интереса ми. Следвах ги и слушах. Дори едно дете може да събере две и две, тъй като тези хора въобще не се опитваха да скрият какво вършат. Последното не бе вярно, но тя не наблегна на него, а просто го спомена. Ние следим вашите градски новини. Нищо от това, което казваш, не е излязло в публичното пространство, което значи, че лъжеш. Не е значи, че още не съм завършила статията си. Значи не си казала на никой за това, което си открила. Време за дилема. Да покрие собствения си задник и да им каже, че и други хора знаят, да ги заплаши, че вероятно ще бъдат разкрити, или да не ги стряска и да чака Далден да дойде и да се погрижи за тях. Всъщност нямаше никаква дилема. Както Марта бе отбелязала, ако ги изгубят сега, нямаше да им е никак лесно да ги открият отново. Значи да не ги стряска. Тя го изгледа нацупено и заяви. Шегуваш ли се? Да кажа на някой и да му дам шанс да измъкне тази история от ръцете ми. Имам нужда от повече доказателства, преди да сложа името си под една толкова невероятна история. Имам предвид това, което могат да правят вашите палки. Вероятно бихте се навили да ми обясните как се прави магията. Вие какви заключения сте си направила? Не ми плащат да си правя заключения, особено ако новината не си струва да се публикува във вестника, каза тя. Но е повече от очевидно, че ти се иска да станеш кмет. Това, което е очевидно, често се оказва нещо по-различно. Отвърна той, след което кимна към кмета и каза: Той не направи много, за да може да ме впечатли. Неговите решения не са от особено значение. Вече не съм много сигурен, че искам тази титла. Смятам да се оттегля за няколко дни, да поразмишлявам и да реша. Тя едва не се разсмя. Мъжът искаше поста на кмета, а дори нямаше идея какво всъщност представлява той. Или пък се опитваше да я отдалечи от следата, която бе надушила. Позицията на кмета не може да бъде разбрана за няколко дни. Каза му тя. Някои проекти отнемат месеци, дори години. За делата на кмета се съди, след като приключи мандата му и се гледа това, което е свършил и това, което не е. Това не е титла, а длъжност. Кметът работи за благото на народа, за добруването и развитието на града, а не за собствена облага. Той махна с ръка, отказвайки да приеме думите й. Позицията ще бъде това, което кажа аз, а не това, което очакват гражданите. Тяхното мнение е без значение. Този пост на кмет е просто едно от стъпалата, които ще ме отведат до най-голямото ръководство. Ръководство ли? Да нямаш предвид водачество. И само от любопитство, как смяташ да прескачаш от една ръководна длъжност на друга, след като дори не си гражданин на нашата страна и не си познат на населението? Познат съм. Хората в тази сграда вече смятат, че аз съм техният кмет. Днес той ще направи изявление и ще каже пред медиите, че просто е бил моя марионетка и че аз съм взимал всичките решения вместо него от самото начало на езика и беше да му каже, че подобна реч само ще настрои населението срещу него, а няма да накара хората да го боготворят, както вероятно смяташе той. Но само в случай, че не успеят да го спрат, защо да го предупреждава, че с подобни действия сам ще си изкопае гроба? За това реши да попита. А не забравяш ли останалите граждани, тези, които не работят тук? Ако реша да се изкачвам по ръководната стълба, аз ще съм единственият кандидат, който ще се кандидатира за това събитие, което наричат избори. Останалите ще се преклонят пред по-добрия. Планът ти е да използваш палките, за да ги накараш да се откажат от кандидатурите си в последната минута, нали? Той се усмихна. Усмивката му бе крайно надута, сякаш казваше мога да направя всичко, което пожелая. Но не това преобръщаше стомаха й, а осъзнаването на факта, че той би могъл да постигне точно това, към което се стремеше и което бе много повече от това, което и бяха казали. Президентството. Той беше напълно побъркан и въпреки това, тези негови палки можеха да го отведат до желаната цел. Можеше да накарат хората да гласуват за него. Можеше да дадат грешна информация на медиите за това какъв е и да го направят национален любимец. Жените, които можеше да заподозрят, че нещо не е наред и да се опитат да го спрат, Нямаше как да не споделят тревогите си с някой свой шеф, с мъж от семейството и когато Джуран научише, най-малкото жените щяха да бъдат арестувани. Имаше безброй начини, по които той можеше да промени всичко, точно както го желае, с едно докосване на палките и няколко прошепнати думи. Съди и политици, мъже на ръководни позиции, подяволите. Той можеше дори да превземе армията, Можеше да направи вярно своя кученце всеки, който реши защо се занимаваш с дребните чиновници, вместо да се насочиш направо към големите управници, попита тя, опитвайки се да разбере мотивите му. Пластичната хирургия може да направи така, че да изглеждаш като президента. Далден не се ли бе разтревожил вече, че тя не се връща? Би могъл да постигнеш всичко по-много по-лесен начин. И да приема името му, попита той арогантно. Никога не споделям славата си. Хората трябва да почитат само моето име, така трябва да бъде. Тя си спомни, че по-рано в разговора той бе споменал думите, ако реши да вземе поста. Мъжът все още не се бе ориентирал какво точно да прави. Докато не знаеше за Далден и Марта, той смяташе, че е в пълна безопасност. Тогава защо си бе променил решението? Преминал си през доста проблеми, за да се добереш до тук. Може би си осъзнал, че тази позиция не те устройва в дългосрочен план. Любопитният поглед, който й отправи, не можеше да бъде объркан, на него му бе забавно. И защо да не, защото постоянно ще те питат кой си и откъде идваш. Всеки, върху който не си използвал палките си, ще те засипва с въпроси и ще настоява за отговори. Може да заблудиш няколко човека, но в тази страна има милиони хора. И всеки един от тях живо се интересува кой го управлява. И всеки път, щом си отвориш устата, ще изникват нови въпроси. Как така? Защото акцентът ти показва, че не си един от нас, и по тази причина нямаш никакво право да ни управляваш. Е, ако си планирал някой друг да говори вместо теб, може и да се справиш за известно време. Но, по мои наблюдения, ти си мъж, който не би застанал доброволно на второ място, той се изкиска. Твоите размишления се базират на това, което е сега, а не на това, което ще бъде. Нима не разбираш, че управлението ще бъде променено напълно, в зависимост от моите изисквания? Никой не може да задава въпроси на краля. Кралската дума е закон. И ти ще си крал? Попита тя скептично. Аз вече съм крал. Просто имам нужда от нова страна, която да управлявам. Просто се колебая дали да се спра именно на вашата страна. Вече имам повече информация за вас. Трябва да постигна голяма власт а дори за по-дребен пост се изискват крайно много усилия и време. За най-голямата власт трябва още повече време и усилия. Заслужавам да съм велик предводител, но нямам намерение да чакам това да се случи. Той да не се бе родил едва вчера. Как не знае нищо за различните форми на управление, за да избере онзи, който е по-опростен и подходящ за намеренията му? Тя реши да не го пита. Мъжът с палката, който бе хипнотизирал кмета, заяви на Джоран. Не бива да губите повече време с тази женска, ваше височество. Ще се погрижа за нея. Джоран се замисли за миг, преди да каже. Не, не, допада ми да говоря с нея, Аурит, и бих искал да продължи ми по-късно. Тя знае прекалено много. Осъзнай се. Прекъсна го Британи, разтревожена в коя посока бе поел разговора. До сега можеше да съм опищяла цялото кметство, ако исках, и вече цялата кавалерия щеше да се е струпала пред офиса на кмета. Но аз съм репортер. Забрави ли? Предпочитам да получа ексклюзивно интервю, след като кметът каже речта си пред камерите. Всички ще искат да научат какво се е случило след речта на кмета. Работете с мен и ще ви осигуря най-доброто медийно покритие, което бихте могли да пожелаете. И защо ще го направиш? попита Джоран, защото това ще е голям тласък за кариерата ми, което значи, че ще получавам повече пари. Имам да плащам ипотека и да храня деца. Боже, само с каква лекота лъжеше. Вижте, фактите са, че не съм стигнала до никъде с статията, която смятах да напиша, и точно възнамерявах да зарежа тази небивалица и да потърся нещо друго. Факт втори. Вие ще имате нужда от добро медийно покритие, за да можете да поемете контрола. Репортерите ще пишат за вас това, което си пожелаят, а не това, което вие искате да пишат. А ти ще пишеш това, което искам. Да, но на съответната цена. Джоран отметна глава и се разсмя. Алчност. Това мога да разбера много добре. Бях започнал да се чудя дали вашия вид е способен да се поддава на корупция. Вярата ми във вас се възроди. Ти доста напомняш на нас. Беше се хванал. Беше си изиграла ролята и той се бе вързал. Изумително. Тя едва можеше да повярва, че е успяла да го изработи по този начин. Явно частта, сълчността и бе оказала голяма помощ, тъй като явно той се чувстваше комфортно в тази сфера. Не, че това имаше значение, защото вероятно това щеше да е най-кратката и работа, тъй като очакваше всеки момент Далден да пристигне и да залови тези мъже, преди отново да използват вълшебната си пръчица върху кмета и да го накарат да говори лъжи. Глава 25. Имаме проблем, чу се гласа на Марта от свръзката, закачена на колана на Далден. Какъв накърненото ти самолюбие ли? Попита подигравателно Далден, влизайки в лобито на кметството. Не само това. Има някакво странно раздвижване наоколо, което прави невъзможно осъществяването на трансфер. Забеляза ли нещо необичайно? Далден се огледа бързо, преди да попита. Нещо друго, освен че британи не е наоколо. Да. Нещо друго странна екипировка електрическа буря. Визорите ти не работят ли? Само от време на време, което е неприемливо. Корт II Римско е на път към теб с някои най-необходими неща. След няколко минути ще е при теб, тъй като трябваше да го спусна на известно разстояние от кметството, заради електрическите вълни, които заглушават сигнала. По-важното кажи ми къде е Британи, заповяда и Далден. Чу се въздишка тя все още е в офиса на кмета. Защо? Вероятно, защото и Джоран е там. Спри на място. Ако сега нахълташ, тя може да пострада. За момента е напълно невредима. Няма да я оставя там Марта. Той изрече това толкова категорично, че само глупак би спорил. Глупак. Или компютър. Тя е добре, хлапе. Наистина нищо и няма. Не успях да доловя целият разговор с всичките тези смущения, но от това, което чух, разбрах, че тя ги е убедила, че е на тяхна страна и че ще им бъде от полза. Освен това, той няма да я нарани, защото смята, че е интересна. Аз намирам дърветата, които растат навън, за интересни. Но това не значи, че не бих ги отсякал. Под интересна имам предвид интересна за креватна забава. Стой на място. Не можеш да скочиш да го убиваш само заради това, което си мисли. Той не е предприел абсолютно нищо. А британи дори не подозира, че е привлечен от нея. Той не е от типа хора, които споделят емоциите си, защото смята, че това е негова слабост и че ще го използват срещу него. Бавиш ме прекалено дълго, у марта. Дал ден сладурче. Започна тя с подкупващ глас, почти успяхме. До края на деня ще пътуваме за дома. Не проваляй всичко, тъй като си нетърпелив да го стиснеш за гърлото. Ако чуем, че тя е в пряка опасност, ще ти дам зелена светлина. Но точно сега искаме той да мисли, че контролира положението, за да се махне от тук и да се оправиш с него без толкова много хора, които да станат свидетели на схватката ви. Тук повече от 40 човека ще скочат да го защитават. Той е внедрил толкова много от хората си тук. Не, но ти продължаваш да забравяш какво ти казах за хората в тази държава. Те са доста агресивни. Ще се намесят в битката, само защото могат да го направят. Не и ако ги зашеметя всичките. Отново се чува сдишка, този път по-дълга, изпълнена с раздразнение. Тедра би могла да го стори, но ти нямаш никакъв опит с нейната свръзка и не би могъл да ги зашеметиш всичките. Ако тълпата е спокойна, би могъл да се справиш, но ако всички бързат към теб, за да те заловят, ще пропуснеш поне няколко и ще рискуваш за лъч да се отрази в някоя повърхност и да порази теб. Но ако не си го осъзнал до сега, не само трансфера е засегнат от това магнитно поле, а и твоето оръжие. Тогава какво предлагаш да направим? Нека първо да се отървем от смущението в електрониката. И, моля те, не забравяй, че не бива да убиваш Джуран, колкото и да ти е приятна тази мисъл. Ако го премахнем, ще изгубим следите на останалите палки. Все още на дневен ред е оригиналният ни план да обезвредиш щита му, за да мога да го трансферирам на кораба, но да не го правиш на място, където има много хора, за да не потикваме местните да се изкушат да се включат във веселбата. Преимуществото все още е на наша страна, защото Джоран не подозира, че сме тук. Това е много добре. След това се чу дълбока въздишка на облегчение. Какво? Корт II Римско току-що пристигна и неутрализира магнитното поле, макар че не го направи много изискано. Оплака се Марта. Трябва да си поговоря с него че не бива да заплашва хората, че ще им щупи крайниците, само защото не искат да му съдействат и да спре да оставя потрошени тела след себе си. Ще трябва да се справим с това, хлапе. Имаме час преди тези спалките да се домъкнат и да отприщят ада. Далден се ухили. Трябва да му благодаря, че ме освободи от твоите окови. Ако преди това не изпържа платките му, промърмори Марта. Вече всичките ни системи отново работят на пълна мощност и този камерен оператор, който влиза в сградата, все още не е осъзнал, че връзката на живото им предаване бе прекъсната. Ако този представител на медията може да бъде считан за предизвестие, то значи Джоран се задава «Време е за шоу». За какво е време? Време е ти да се заловиш за работа. Войне. Няколко човека излязоха от приемната на кмета. Далден сякаш не виждаше никой от тях, докато оглеждаше Британи, за да се убеди, че тя е добре. Джоран я следваше. Той изглеждаше доста безобиден, облечен в дрехи като местните хора, вместо в някоя от кралските одежди. Но Далден знаеше колко може да бъде опасен, особено ако в джоба на костюма си носеше пулсатор. Дали решил, че оръжието ще му бъде нужно, или смяташе, че променящата палка ще е единственото оръжие, което ще му потребва, следваха ги поне 12 души, в това число и кмета. Колко са хората на Джоран? попита Далден. Трима, отвърна Марта. Останалите са хората на кмета, но вероятно всички са били третирани с палките. Главната ти грижа е да се постараеш никой да не използва палка върху теб самия. Може да направим така, че да не разбирам какво ми казват. Както направи Брок, когато бяхме на Съндър и се опитаха да ме накарат да забравя сестра си. Това ще подейства – но да премахнем мезиците, които знаеш, ще изисква много време и докато се занимаваме с това, може да се докопат до теб. Затова просто стой на страна от тези проклети палки. Това може да помогне, каза Корт второ римско, когато застана до него. Инструментите за спешни случаи, които изпрати Марта, само в случай, че не успеем да изключим магнитното поле. Не, че сега имаме нужда от тях, но е добре да имаме точното оборудване под ръка. Инструментите за спешни случаи бяха меча на Далден и специалният му ръчен щит. Марта мърмореше за това, че на хората наоколо ще им се наложи да носят очила след този ден, но Далден не й обърна внимание. Той свали ризата си и постави ръчния щит, така че стоманата Торено се обви около ръката му от лакътя до китката. Това бе цялата му защита, но нямаше нужда от повече, след като имаше под ръка огромния, дълъг над един метър, двойно заточен меч. Дрода беше прекрасно да почувства отново дръжката на меча в ръката си. Длъжник съм ти, обърна се Далден към андроида. Да, така е, ухили се Корт II Римско. Просто не го забравя и следващият път, когато флиртувам с другарката ти в живота. Това го накара да се намръщи, но точно тогава Марта реши да се намеси в разговора поне можеш да направиш опит да скриеш това огромно смъртоносно оръжие, докато се доближиш достатъчно до Джоран, за да го използваш. Марта е много предпазлива, когато случващото се засяга собствените и деца. Посочи корт второ римско. По-скоро напомняйки го на Марта, тъй като Далден вече го знаеше от собствен опит. Не може да я обвиняваш за това. Срещу настройките й е да не предотврати нещо, което би могло да разстрои тедра по някакъв начин но сега, след като локализирахме мишената си, няма причина да не го заловим веднага. Аз ще се погрижа останалите да не се намесят. И никакво зашеметяване на хора, ако не е крайно наложително. Марта предупреди Корт второ римско. Той просто се ухили и отвърна. Конфискувах три палки. Тогава защо не ги използва, за да спреш останалите мъже? защото имаме нужда от точно определена времева рамка, която ни бе осигурена от зашеметяването на хората. Ако бях използвал палките, можеше някой да даде други заповеди на мъжете и те да поправят машината, като включат отново магнитното поле и тогава. Добре де, добре, разбрах становището ти. Нека се залавяме за работа, деца. Глава 26. Британи бе адски изнервена и се страхуваше, че това бе очевидно за всички около нея. Днес бе облечена с половер с дълъг ръкав и дънки, за да може да скрие палката в ръкава си и да я използва по-лесно, когато и се наложеше. Беше решила, че след като в кметството имат добра климатична система, няма да е много топло, облечена с тънкия зимен половер. И всичко беше наред, докато не се срещна с Джуран. От тогава се потеше обилно. Как се бе забъркала в тази каша? Това вече не бе само помагане на страхотния мъж, по който бе хлътнала, да залови няколко крадеца. Тези хора бяха опасни. Тя не се и съмняваше, че думите на единия бяч да се погрижа за нея, означаваха да се отърве от нея завинаги. Това бе игра на власт и то много сериозна. След като залога бе толкова висок, те нямаше да се интересуват колко души ще пострадат или дори загинат по време на процеса. И къде по дяволите бе Далден? Един от новинарите бе казал на кмета, че имат проблем с камерите и че някой е прекъснал връзката им, затова щяха да се забавят още няколко минути, преди да каже речта си. Тази реч щеше да преобърне целият град, ако Далден не направи нещо, с което да попречи на Саливан да говори. Или ако тя не направи нещо. Какъв бе шанса да използва палката върху Джоран, преди някой от охранителите му да я обезвреди? Тя нямаше да му казва много, Просто ще му нареди да спре всичко това, може би ще му каже, че не иска да става кмет или президент, и дори да му предложи да се прибере от дома. Стоеше достатъчно близо до него, че да го направи. Той се бе преместил пред нея и сега ги деляха само няколко сантиметра. От мястото й идеално можеше да огледа цялата зала. След миг обаче мъжа на име Аурит се оказа до нея на милиметри от гърба й. Господи, дали да се възползва или да изчака, за да види дали Далден не е някъде в тълпата зад снимачния екип. Тя надникна иззад раменете на Джуран, за да огледа по-добре залата, надявайки се да мерне някъде далден. И затаи дъх, когато го забеляза. Той бе там и си проправеше път към тълпата пред офиса на кмета. Но нима той бе полугол и с меч в ръка? Меч за Бога. Джуран също го видя. Дори се усмихна не бе никак изненадан от външния му вид. Двамата се познаваха, това бе повече от очевидно. Вероятно Джоран обаче още не бе забелязал меча. Той се обърна и каза на мъжа зад него. Шака, ански войн, точно пред нас. Колко интересно. Не се намесвай. Смятам да се насладя на това. Джоран, щом има един, значи наоколо има и други. Разтревожено каза Алрит, мъжът изглеждаше повече от притеснен би трябвало да да се насладим на това стечение на обстоятелствата. Сряза го Джоран. Те са мъже, подвластни на палките, като всички останали, и ще станат идеалните охранители за мен, докато изграждам империята си. Но семейството точно на този мъж вече веднъж провали плановете ми. Този ще умре. Останалите ще ги подчиним на волята си. Увереността в гласа му бе повече, отколкото тя можеше да понесе. За да бъде толкова убеден в себе си, той със сигурност имаше скрито преимущество. Британи нямаше идея какво може да бъде това преимущество. Джоран не притежаваше височината и мускулите, че да може да се изправи физически в близка битка срещу Далден, който, понесъл меч в ръка, показваше много ясно какво си е наумил. Тогава, щом Джоран мислеше, че може да го победи, вероятно имаше някакво далекообхватно оръжие, с което смята да повали противника си преди той да се е доближил достатъчно. И едно подобно оръжие. Той имаше такова. Алрид го измъкна го от джоба на сакото си и го подаде на Джоран. Приличаше на нещо като тръба, бе дълга 15 см и бе достатъчно тясна, че мъжът да я обхване спокойно с дясната си ръка. Но той не насочи оръжието към Дауден, а просто го стисна и от предната му част излезе метално острие, което бе дълго около 90 см и което бе толкова тънко, че едва успяваше да го види. Какво е това? Попита тя на висок глас. Аурит я чу и отговори. Пулсарен меч, който е в състояние да разполови човек, само с един леко удар. Всеки момент шака, анецът ще разбере как действа. Британи се улюля и беше почти невъзможно да предотврати слабостта, която се разпростря в краката й. Джоран го бе казал. Сега Аурит само го потвърди. Плана бе да убият Далден, не просто да го спрат, и да използват палката върху него. Бе направо невероятно това да се случва в главната зала на кметството. Гигант с голи гърди, облечен в тесни дънки и ботуши до коленете, с старомодно изглеждащ предавател, закачен на колана му, стиснал меч в ръка. И мъж на външен вид, приличащ на обикновен бизнесмен, облечен в костюм с на риза и вратовръзка, с някакъв странен плосък диск, висящ от колана му с големината на портокал и меч от толковата на кметал, че не би могъл да се нарече меч, а по-скоро като електронно острие за транжиране. Нищо чудно, че всички наоколо гледаха с отворени усти, не можейки да повярват на очите си. Хората просто не влизаха в кметството, мъкнейки мечове с явното намерение да ги използват. Но тогава забеляза, че един мъж не обръща внимание на двамата странно изглеждащи мъже в залата. Корт II римско бе тук, и си проправеше път по край тълпата към охраната на Джоран. Чак тогава тя успя да се съживи и се досети, че тъмнокосият хубавец ще има нужда от помощ, за да се справи с двамата професионалисти, а тя бе последната, която щяха да заподозрят, че има враг. Реши да започне с Алрит, защото трябваше да мине покрай него, за да се добере до другите двама. Затова докосна ръката му и му каза, че не може да се движи, нито да говори. След това направи същото и с втория охранител, но не успя да се добере до третия преди корт второ римско. Охранителят може да изглеждаше доста глупав, но очевидно не бе такъв. Той разпозна опасността и използва палката си върху корт второ римско. Британи бе достатъчно близо до сина на Марта, за да го чуе да казва. Съжалявам, приятел, на мен това не ми действа след това хвана ръката на мъжа, която той бе насочил към него и без никакви усилия просто я щупи. Тя не спря, за да се зачуди защо Корт второ римско е иммунизиран срещу допира на палката, след като очевидно никой друг мъж не беше. Забърза напред и използва палката си върху охранителя, като му каза същото каквото и на другите двама, добавяйки. Не чувстваш никаква болка. Чувайки това, Корт второ римско се изкикоти и и каза прекалено си добра красавице. Не, просто в момента преживявам нервна криза, заяви тя разпалено, тъй като нищо от това, което се случва в момента, няма смисъл за мен. Останалите хора в залата, очевидно, бяха на нейното мнение. Първоначалният шок бе изчезнал и сега се чуваше шушукане, сумтене и след това истинска паника, когато се чу силен шум на удряне на метал в метал. Британи се обърна, за да види, че Далден и Джоран се бият, а публиката им, която просто не можеше да повярва, че това наистина се случва, реагираше по съвсем нормален начин. Някои отстъпваха назад, смятайки да се махнат оттам възможно най-бързо, други викаха полиция, репортерите попиваха с поглед случващото се, а у нези, които имаха камери, не изпуснаха шанса да заснемат битката. Хората, които се опитваха да напуснат сградата, бяха не по-малко изненадани от самата Британи, когато видяха, че всички изходи са блокирани. Няколко мъже стояха пред вратите, блокирайки пътя на всеки, който искаше да влезе или излезе от сградата. Те бяха високи, мускулисти, с златиста кожа и голи гърди точно като далден, но чертите на лицата им бяха различни и техните мечове висяха на коланите им, а не бяха в ръцете им. Точно тези прилики я наведоха на идеята, че не са реални. Не знаеше как го бяха постигнали. Но това вероятно бе някаква иллюзия, с която да накарат Джоран и хората му да решат, че са обградени от шакаанци. Тя реши да опита да намали паниката, като тръгна през тълпата и започна да им казва «Това е местна актьорска трупа, наслаждавайте се на представлението, няма за какво да се тревожите». Така хората щяха да решат, че кръвта, която виждаха, е фалшива. Щеше и се и тя да бе заблудена по същия начин. Тя умишлено избягваше да гледа към центъра на залата. Все още чуваше сблъсъка на металните остриета, чуваше, че мъжете още се бият, но просто не можеше да се насили да погледне. Тя спря при корт второ римско и поиска да узнае. Защо не му помогнеш да обезоръжи Джоран и да се свърши с това? Той ще ме разглоби, ако се намесе в личната му схватка. Отвърна и корт второ римско. Войните са доста чувствителни на тази тема. Да те разглуби, извика тя. Ако той пострада, аз ще те разглубя. Мъжът се усмихна. Докато в мен има живот, мога да бъда сглобен наново. Колко странен начин да каже, че лекарите ще го оправят, ако не е мъртъв. Липсата на притеснение в гласа на Корт II Римско трябваше да я успокои. Но това не се случи. Когато най-после се насили да погледне към центъра на залата и се искаше да не го бе правила. Сега бе невъзможно да откъсне погледа си от случващото се там. Белият пот бе целият изпръскан с кръв, макар да не бе в много голямо количество. И както изглежда, всичката бе на Джуран. Имаше малка рана в горната част на ръката му, бялата коприна бе скъсана и имаше дълга, кървава следа, стигаща до лакътя му. Повечето кръв обаче бе дошла от носа му и разреза на бузата му което свидетелстваше, че явно Далден го е ударил с плоската страна на меча през лицето. Нито една от раните не спираше Джоран да върти меча с другата си ръка. Той не спираше нито за миг опитите си да посече Далден и с тази скорост бе повече от очевидно, че пулсарния меч не тежи никак много. Но все още не бе постигнал никакъв успех, защото ръката на Далден, обвита в някакъв метал и напълно защитена, постоянно посрещаше атаките на Джоран, и успешно ги отбиваше до една. Далден също използваше оръжието си, но не точно така, както се очакваше. Когато Джуран се протягаше в нетърпението си да го нарани, Далден просто хващаше дясната китка на Джуран, за да му попречи да се извърти и го удряше по най-слабото място, но не с острието на меча си, а с плоската му страна. Можеше да го обезоръжи, можеше да го убие. Вместо това той щупи носа му. Той просто си играе с него. Каза високо Британи и в разтревожения и глас се долавеше вече и раздразнение. Да! Съгласи се Корт II римско. Но Джоран не се шегува. Не. Тогава защо Далден предизвиква късмета си? Ами ако на Джоран му провърви? Попита тя ужасена. Защото е войн, и по тази причина, вместо да свърши работата бързо и чисто, той се прави на някакъв мачо. Това е толкова средновековно. Всъщност, варварско е по-подходящата дума, поправи и акорд второ римско. Той го каза с една толкова палава усмивка, че тя предположи, че това е някаква си тяхна шега. Британи, обаче, не разбра шегата и се прииска самата тя да се покаже като варварка и да удари корт второ римско. Само тя ли можеше да види разликата, че това мачоперчене нямаше никакъв смисъл, когато човешкият живот бе заложен на карта? Глава 27, те започнаха да обикалят в кръг един от друг. Далден им позволи малка почивка. Джоран дишаше тежко. По челото му бяха избили едри капки пот, под мишниците върху бялата му риза се бяха образували големи мокри петна, както и по средата на гърдите и гърба му. Бе доста изморително да се опитваш да посечеш някой на парчета. Далден, от друга страна, изглеждаше така, сякаш е вложил само минимални усилия. Вероятно би искал да обмислиш опцията да се предадеш. Каза безразлично Далден. Нима предлагаш да се предам? Попита Джоран. Не аз губя битката. Нито пък аз. Нима. Войните се учат от предишните си грешки. Виждал съм на какво е способен пулсарният ти меч и двамата с фалон се научихме да го неутрализираме. Практиката няма да спаси живота ти от режещото острие. Самодоволно заяви Джоран. Вярно е, но нищо от твоя опит не те подготвя за мига, в който те нападне шака, ански войн. Джоран не бе подготвен за агресивното нападение, тъй като до момента Далден само се бе защитавал. По тази причина, той не успя да реагира достатъчно бързо и бе вдигнат от пода и захвърлен в другия край на залата. След това Далден отиде до Джоран и добави «Боят ти с Фалон не бе на живот и смърт, поне не от негова страна. Сега разбрали каква е разликата?» И този бой нямаше да е на живот и смърт, поне според Далден, но Джоран не биваше да го знае. Сега Далден бе бесен. Начинът по който изхвърли врага си го доказваше. Това не бе нещо, което се правеше с високопоставен крал, да го хвърляш така, без никакво уважение. Да сдържа гнева си бе още една отстъпка от страна на Далден. Джоран се изтърколи далеч от него, скочи на крака и отново зае позиция за атака. Той отново започна да върти бързо пулсарния меч. Надалден вече му бе много по-трудно да отбива острието на противника. Много добре. До сега боя бе прекалено лесен. Не му се искаше фалон, който със сигурност щеше да бъде бесен, че не е бил тук, за да се изправи пред Джоран. Да се чувства по-неспособен. Тъй като при последния път, когато се би с Джоран, битката не бе никак лека. Разбира се, по онова време Джоран имаше преимущество тъй като Фалон се биеше с тежък меч, докато Джоран сякаш нямаше нищо в ръцете си. След тази случка и Далден, и Фалон бяха научили как да победят пулсарния меч. Гневът щеше да доведе до провала на Джоран. Гневът, който го движеше, го караше да изразходва повече енергия и така той много скоро бе изтощен до крайност. С мига, в който той отпусна меча надолу, Далден направи своя ход. Вместо просто да отбие следващата атака, той изблъска самия Джоран назад, карайки го да изгуби баланс. В бърза последователност, той разби коляното на единия крак на Джоран с плоската страна на меча си, повали го на пода. И докато Джоран се опитваше да се съвземе от шока от това, което се бе случило току-що, Далден напълно го обезоръжи, като изви едната му ръка силно зад гърба му, докато не я щупи. Всичко бе извършено с невероятна мощ. През почти цялото време, докато се биеха, той можеше да изключи личният щит на Джоран и да остави Марта да се погрижи за него. Но при този сценарий мъжа нямаше да си получи заслуженото наказание. Джоран заслужаваше много повече от това. Сега Далден откъсна щита на Джоран от колана му и го подхвърли на корт второ римско, който стисна метала с едната си ръка и го смачка, сякаш бе парче хартия. Едва тогава той повдигна Джоран да си стъпи на краката. Вече е твоя, Марта. На! Опита се да изкрещи Джоран, но изчезна преди да довърши. И никакъв медитех за него. Нареди Далден, игнорирайки колективното възклицание, което тълпата около него издаде, като видя как Джоран изчезва пред очите им. Дори не съм си го помисляла. Съгласи се Марта. Плясването през пръстите, което ще получи, щом го отведем в дома му, няма да е достатъчно за всичко това, което стори тук. Оценявам, че по време на битката си мълчеше. Почувства се длъжен да добави той, след като бе прекарал няколко дни с нея, през които постоянно му казваше какво бива и какво не бива да прави. Без значение дали той иска да чуе съветите й. Знам кога не бива да те разсейвам, войне, заяви Марта, като дори не се опита да скрие самодоволството в гласа си. А сега гледай да се погрижиш за всичките тези свидетели около теб и за доказателствата, които остави преди да се отправим към нашата част на Вселената. Ами кметът, все още ли е под контрола на Джоран? – попита Далден. Скоро след като започна боя, той бе отведен в безопасност в офиса си, но преди да стигне до там, Корт II Римско успя да го догони и да му каже да забрави всичко за Джоран и за това, че е трябвало да следва заповедите му. Предполагам, че някои от хората, които присъстваха в залата, са вярвали, че техният кмет се бие срещу теб, защото им е било казано, че Джоран е кметът им. Корт II Римско ще се погрижи да изчисти наоколо, докато вие събирате останалите палки от хората на Джоран. А за какви доказателства говореше? За нещастие, цялата битка бе записана от камерите на репортерите. Не бива да оставяме тук доказателства за съществуването на технология, много по-напреднала от тяхната. Тези хора тук ще решат, че това, което видяха, е иллюзия като изчезването, което магиосниците правят по време на магическо шоу. Но ако някой е експерт проучи тези записи, може да осъзнае, че не са трик. Затова отърви се от записите, преди да се махнеш оттам. Има двама репортери с камери на раменете си. Не бива да се тревожиш за голямата телевизионна камера, тя все още е извън строя. Далден погледна към репортерите, но първо забеляза Британи. Тя стоеше зад тях. Гледаше го така, сякаш не е реален. Моята другарка в живота добре ли е? Попита той Марта с нарастваща загриженост. Добре е. Просто е малко изумена от насилието, което видя да упражняваш. Ще го преживее. Отведи я още сега на кораба, в случай, че отново стана агресивен, докато унищожавам доказателствата. Наистина не мисля, че ще имаш повече проблеми, хлапе. Местните хора в момента изпитват страхопочитание към теб но си прав, останалите от хората на Джоран ще изчезнат след броени секунди. И тъй като тя стои до тях, няма как да не забележи изчезването им. По-добре да преживее един голям нервен срив, отколкото няколко малки. Ти ще й обясниш и ще я успокоиш, нали? Разбира се, не го мисли повече. Тя ще те чака в спалнята ти. Думите на Марта не бяха никак успокоителни. Но колкото по-бързо свършеше работата си тук – толкова по-скоро щеше сам да отиде при британи. Той видя как тя бе трансферирана, заедно с мъжете от екипажа на Джоран. Корт II Римско и шестимата войни, които стояха до изхода, ако има нужда от помощта им, останаха с него. Тогава той се обърна към репортерите. Камерите им все още бяха насочени към него. Мъжете се опитаха да отстъпят назад, когато го видяха да се приближава. Но мястото не бе достатъчно голямо, че да му избягат. Освен това продължаваха да записват. Нищо, че той стоеше пред тях. Един от тях каза нервно. Човече, това бяха едни от най-яките специални ефекти, които някога съм виждал. Искаш ли да поизчистим нещо? Някой му подаде кърпа. Далден погледна надолу към тялото си, за да види дали трябва да се почисти. Не бе усетил прорезната рана от лявата страна на корема му, която стигаше до дясното му бедро, но сега, като я видя, го заболя. Той притисна кърпата към раната. Не му стана по-добре. От раната потече повече кръв и обагри в червено джинсите му. Оператора, който очакваше да види как Далден изтрива кръвта, за да покаже, че е само боя, сега го гледаше удивен. Всичко това беше истина, нали? Далден погледна към него и каза: Искам доказателствата, които сте заснели. Ако могат да бъдат премахнати от камерата, направете го и ми ги предайте. В противен случай ще трябва да унищожа камерата ви. Да, разбира се, както кажеш, човече. Никакъв проблем. Мъжът не успя да извади памета на камерата и да я постави в ръцете на Далден толкова бързо, колкото на него му се искаше. Другият оператор обаче продължаваше да отстъпва назад, но не го правеше от тревога. Той гледаш към изхода. Нямаше никакво намерение да преде записа на случилото се, Корт второ римско му препречи пътя като солидна каменна стена. Той каза, че иска записите. Младежо, неговото предложение е да дадеш записите и той няма да ти струши камерата. Моето предложение е да дадеш записите и няма да потруша теб. С кой от двама ни искаш да преговаряш? Добре, добре, каза мъжът, обърна се към Корт второ римско и с всичка сила замахна, за да го удари. Това бе много голяма грешка. Резултата бе, че си щупи пръстите на ръката, удряйки го в лицето. Мъжът проплака. Какво по дяволите е това, да нямаш метална пластина в челюста? Стома на Торено, ако трябва да сме точни, и не само в челюста, а в цялото ми тяло. Добре дошъл в най-ужасният си кошмар, приятел, заяви корт и се подготви да набие мъжа. Стига с това фукане, деца. Чу се гласа на Марта. Всичко ли трябва да правя сама? След тези думи не бе никаква изненада, че камерата просто изчезна от ръката на мъжа. След нея се изпари корт второ римско, следван от Далден и останалите шака ански войни. Все пак Марта бе способна да прави сама почти всичко. В залата настана шокираща тишина. Скоро обаче тя бе нарушена от веселия смях на мъжа, който бе предал записа и все още държеше камерата си в ръце. Бих искал да съм с теб, когато трябва да обясняваш какво се случи тук, каза той на приятеля си. И защо не успя да запазиш камерата си? Аз не съм единственият, който видя това, което се случи тук, узъби се мъжът. Това, което видяхме, бе едно много добро представление, в което ти не биваше да се намесваш. Ще си късметлия, ако тези магиосници ти върнат. Той спря за миг, защото в това време камерата на втория оператор се стовари с трясък на пода между двамата. Искаш ли да се обзаложим, че картата памет не е вътре? Глава 28. Той намери Британи свита на топка на пода в спалнята му на борда на кораба Андровия. Гърбът ти бе облегнат на стената, лицето бе притиснато към коленете, а дългата и червена коса я обгръщаше като на метало. Тя не погледна към него, когато вратата се отвори, а след това се затвори след него. Седеше неподвижно и издаваше тревожни звуци. Далден почувства стягане в гърдите. Нейната болка не бе физическа, а психическа, и той не знаеше какво може да направи. Марта го бе предупредила, че шока от трансфера бе поставил Британи в състояние, в което тя отказваше да повярва на каквото и да е било. Обикновено преди трансфер предупреждаваха хората, какво предстои, и те бяха запознати с молекулярната трансферация. Знаеха какво ще се случи и се подготвяха психически за това и дори да не знаеха в детайли какво и как точно ще се случи, те поне бяха запознати с факта, че с едно мигване ще се озоват на съвсем друго място. Това бе нещо, което бе познато на почти всички планети във Вселената, освен на тази неизследвана планета. Британи. Тя погледна стреснато нагоре, а огромните и зелени очи бяха изпълнени със страх и объркване. След секунда скочи на крака и хукна към него, вкопчвайки се в гърдите му. Стих глас тя му каза започвах да мисля, че не си истински, че и ти си бил просто сън. Истински си, нали? Кажи ми, че си истински. Истински съм, Керима. Нали няма отново да изчезнеш? Попита го тя тревожно. Никога няма да си далеч от мен, никога. Няма да го позволя. Това е успокои. Отдръпна се леко назад, колкото да погледне в очите му, сякаш се опитваше в тях да намери отговорите на всички въпроси, които я измъчваха. Не откри отговори, но очевидно откри успокоението, от което се нуждаеше. Тя се отдръпна от него, опитвайки да обоздае страха си, макар все още да бе доста объркана. «Имаш доста да обясняваш. Знам», каза той. «Може да започнеш с това да ми кажеш къде съм и как се озовах тук». Марта вече ти е казала. «Дори не смей да ми говориш същите небивалици, които ми наприказва тя. Всичко е било сън и аз просто току-що съм се събудила, нали? Няма да се хвана на това как съм се озовала тук и кога. Миналата нощ, всичко, което се случи в кметството, всъщност не се е случило, не си се бил срещу Джоран с меч, не си бил ранен, не е, разбира се, че не си. Няма никакъв разрез на корема ти. Тя се вгледа в тялото му, смятайки, че току-що е доказала теорията си. Разреза беше там, но сега го няма. Насили се да й каже той. Това е едно от невероятните неща, които може да прави Медитеха, бях трансфериран направо в него. Далден, да не си побъркам! нали наистина не вярваш в тези глупости? Той се усмихна, зарадван от загрижеността й. Беше ти казано, че щом завършим задачата си, ще ти обясним някои неща. Време е да ти отговоря. Тогава започни, като ми кажеш истината, защото няма да се вържа на всичките тези глупости. Може да започнеш с това къде се намираме. В моята спалня на борда на Андровия. На борда на корабли сме, спалня без легло или баня. Да бе да. В този случай бе много по-лесно да й покаже, вместо да й обяснява. Той хвана ръката й, отведе я до санитарната стена и натисна бутона. Стените моментално се раздвижиха, образувайки малка стая около тях. Показа се туалетна и мивка, а в един и от аглите се появи нещо като кръгла душкабина, издигаща се от пода до тавана, появи се голяма вана и различни други удобства, като вход към голям дрешник. На един панел избра светло-синя туника и тя се появи на мига пред него. Докато тя гледаше изумена това, което се бе случило, той натисна отново бутона на стената и всичко, което се бе показало пред нея преди миг, отново изчезна. Тогава той я отведе до друга стена на стаята. Когато натисна бутона на нея, се появиха нови стени, от пода се издигна платформа, образуваща тясно легло, което щеше да се приспособи и оголеми по размерите на човека или хората, които легнат на него. След повторно натискане на копчето, леглото отново изчезна. Тук се чувствам като в затвор. По тази причина оставям всичко това скрито, докато не ми потрябва. Казвали са ми, че е проектирано така, че да прави стаите да изглеждат по-големи, отколкото са в действителност. Вече схванах, каза тя, като го погледна. Това е филмово студио, нали? Всичко е декор, нищо не е истинско, нали? Той въздъхна. Знаеше, че няма да му е лесно, но не бе подозирал, че почти ще е невъзможно. Търсиш някакъв отговор, защото отказваш да прозреш истината, заяви и той. Покажи ми доказателство. Ядосано заяви тя. Ако това не е студио, което прилича на кораб, покажи ми какво има извън него. Тази стая няма прозорци. Поправка, чу се гласа на Марта през интеркума, монтиран на една от стените. Като знам колко мразиш да ти се напомня на борда на какъв кораб пътуваш, дал ден просто никога до сега не съм ти показвала прозорците. Стените отново се раздвижиха, този път под контрола на Марта, разкривайки огромна редица прозорци. Зад тях се виждаше само вода и една самотна рибка, която лениво плуваше наблизо. Подводница, каза изненадано Британи, преди да добави подозрително. Или просто голям резервуар с вода. Нима наричаш това доказателство. Далден изръмжа в бесено. Марта се изкиска. Предай се, хлапе. Тя не иска доказателство. Вече е напълно наясно с какво си има работа. Просто отказва да го приеме и каквото и да й кажеш, няма да промени мнението си. Защото извънземните са просто измислица. Не можете да ме накарате да повярвам, че съм на НЛО, изкръщя тя, след това застана пред Далден и удари с длан гърдите му. Виж се, ти си от плът и кръв, имаш всичките съставни части на човешкото същество и с точния брой, въпреки че си истински гигант. Няма нищо извънземно в теб. Доволен съм да чуя, че мислиш така. Отвърна той. Това име, с което наричате хората извън вашия свят – е малко по-търпимо от имената, с които съм свикнал да ме наричат. Той визира името Варварин обади се Марта. Така останалата част от цивилизованата Вселена нарича хората от неговата планета и то не заради начина по който изглеждат хората там, нито дрехите, дори нито това, че все още се бият с мечове. Това е цялостният им облик, примитивните им закони, твърдоглавието им да почитат традиции, които са крайно старели. Не помагаш, Марта, възкликна Далден. Просто казвам истината, войне. Защо да се сблъскваме отново в тази каменна стена, която е нейното неверие? Освен това, нейната идея за извънземни е невероятно комична. Според хората тук, извънземните не са хуманоиди и за това за нея е невъзможно да възприеме, че не си от нейния свят. Ако изглеждаше като морилианите с техните огромни глави, които побират невероятните им мозъци, тя нямаше да има никакъв проблем да те посочи и да каже, че си извънземен. Британи не я слушаше. Тя бе стиснала главата си с две ръце и говореше на себе си. Трябва да има логично обяснение за това. Трябва да има. Далден се приближи до нея и я прегърна. Керима, тревогата ти ме наранява. Е Какво да сторя, за да те успокоя? Тя се облегна на него, за да приеме успокоението, което й предлагаше. Просто ми кажи, че имаш дяволски добра причина да ме лъжеш. Това е нож с две остриета, заяви Марта, използвайки своя тон, който казваше «Дразниш ме». Британи се завъртя, търсейки откъде идва гласа на Марта, тъй като Далден вече не носеше комуникатора си. Аудио-визуалния монитор на стената, посочи той с въздишка. Тя контролира кораба, по тази причина има очи и уши дори във всяка стая. Британи застана пред монитора на стената и се загледа в черния екран. Покажи ми се. Искам да видя жената, която иска да ме накара да повярвам, че се намирам на извънземен кораб. Ще направя нещо по-добро от това, заяви Марта. Далден се в камени, но преди да успее да предупреди Марта, Британи бе трансферирана извън стаята. Той се обърна, знаеки много добре къде бе отведена любимата му, и знаеше, че няма да успее да стигне там преди нея, за да изпести още един шок. Глава 29. Британи бе в шок. Бе се случило отново. В един момент бе в една стая, а в следващия на съвсем различно място. Дали не бе заспала? Не, тя стоеше на крака. Дори и да бяха успели да я преспят по някакъв начин, бе невъзможно да се събуди на крака. Сигурно това бе някаква иллюзия или въртящи се стени. До сега бе видяла доста движещи се стени и знаеше бързината, с която се движеха, затова бе напълно възможно да е в същата стая, просто с нови стени и един наистина огромен компютър в центъра на стаята. Това е командния център. Гласът на Марта идваше от всички страни на стаята. Ако аз не бях тук, тази стая щеше да бъде пълна с специалисти, които са нужни за управлението на кораб с този размер но сега цялата работа се извършва от МОК Второ Римско. Между другото, аз съм МОК Второ Римско. Какво е МОК Второ Римско? Поиска да узнае Британи. И къде се криеш този път? В момента се помещавам в конзолата точно пред теб. Точно така, кукло, аз съм компютър. Най-напредналия компютър, който е създаван някога. Далден се изпусна за това миналия ден, но за щастие ти просто реши, че се шегува с теб. Не те обвинявам за твоето недоверие, тъй като компютрите на вашата планета може да бъдат сравнени с праисторически динозавър. Поредната глупост. Недоверието ти е крайно изтощително, дете, каза Марта с въздишка. Ще ти кажа нещо, преди Далден да е дошъл, за да те вземе. Той не е много доволен от мен в този момент. Причиняваш и на него, и на себе си страшно много мъка, без да има нужда от нея. Той се справи добре днес би трябвало да празнува победата, вместо да се разправя с истерична жена, която отказва да приеме един прост факт. Прост факт. Защо не се опиташ да използваш онази логика, за която говореше преди няколко минути? Малко егоистично е от страна на хората на вашата планета да мислят, че в цялата необятна Вселена вие сте единствената форма на живот. Погледни нещата така, Вашата соларна система се е преместила в нещо като добре подреден квартал, а вие сте като новото дете в квартала. Но преди вас в квартала е имало друга система, много по-стара от вашата, където хората са изследвали галактиката още откакто наоколо са се разхождали динозаври. Ти май не схващаш. Трябва да сънувам, за да повярвам, че това е реално, но аз не спя в момента. Знам го, защото се ощипах и ме заболя адски много. Затова спри да се опитваш да ми мътиш мозъка. Трябва да сме много студенокръвни, за да правим това, в което ни обвиняваш, че вършим. Нима възприемаш далден по този начин? Разбира се, че не го възприемаше така и точно по тази причина нищо от това нямаше смисъл. Трябваше да има рационална причина за тази лъжа, но не можеше да се надява да разбере каква е преди да полудее напълно. Просто ме отведи от дома, каза тя. Свърших работата си. Хванахте крадеца си. Вече не съм ви нужна. Искам да си ида от дома. Прекалено късно е за това. Стана прекалено късно, когато Далден те направи своя другарка в живота. Какво значи това, по дяволите? Вече ти казахме какво значи. Ти сама реши да го приемеш за шега. Но не е. И може ти все още да не мислиш сериозно за това, но за него е много по-сериозно, отколкото може да си представиш сега ти си под негова закрила, негова, за да те пази и закриля до края на живота си. Няма връщане назад, подобно на вашите хора тук. Няма как да се разделите. Вече е свършено и е завинаги. Затова ти отиваш там, където отиде и той, без никакви възражения, кукло. А той си отива от дома на Шака Ан, планета в системата Нива, на светлинни години от тук. Спри точно тук каза Британи и триумфално посочи с пръст към конзолата на Марта. Светлинните години ще отнемат повече време, отколкото ще продължи живота ми. В отговор и стаята отекна смях. С нещо, произведено на вашата планета, да. Но останалата част от галактиката има различни източници на енергия. Този кораб е захранван от галски камъни, най-новият и най-впечатляващ източник на енергия, който познаваме, за това ще ни отнеме само няколко месеца, за да се приберем от дома. Но дори Крисилиума, последният ни най-силен източник на енергия, имаше свойства, подобни на тези на галските камъни. Всичко на вашата планета дори не се доближава до това, което притежаваме ние. Имаш отговор на всеки въпрос, нали? Заедливо попита Британи. Разбира се, аз съм мог второ римско ние не се похабяваме, а събираме все повече и повече информация. Имаш предвид, че се апгрейдваш. Не, моите части не могат да бъдат заменяни, но няма да има и нужда. Заяви на Дуто Марта, преди да обясни. Представи си изкуствен интелект, супер мощен още от самото си създаване и все пак, като всеки друг интелект, способен да трупа знания. Да, това значи, че аз мога да разсъждавам и да вземем решения, точно както можеш и ти, въпреки че съм създадена от хора, това не е възможно. Кукло, за мориляните, които ме създадоха, няма невъзможни неща. Те са много стара раса, чиято интелигентност може да се оприличи на божествена, ако имаш нужда от сравнение. Говоря за гениалност извън всичко, което би могла да си представиш, над всичко, което може да изобретят на вашия свят. И рационално на това те са много обикновени хора, които нямат почти никакви други нужди, освен интелектуалните, много мирен народ, за голямо щастие на останалата част от Вселената. И тази миролюбива страна е заложена във всеки компютър МОК второ римско, преди да бъде продаден. Продаден? Нима искаш да кажеш, че ти имаш собственик. По-добре ще разбереш всичко това, ако спреш да мислиш за мен като за личност. Макар това да е страхотно за моето его, не е много функционално. Компютрите МОК второ римско са създадени да са съвместими само с един единствен човек. Всички програми, заложени в нас, са приспособени към този индивид. И той, неговото щастие и доброване са нашият най-голям приоритет. Този индивид за мен е Тедра, майката на Далден, добави Марта. Нейно щастие е тясно обвързано с щастието на семейството й, точно по тази причина бях изпратена на тази мисия. Не просто да се погрижа за връщането на променящите палки, но и да се погрижа сина и да се прибере от дома невредим. Спомняш ли си сина и? Шака, анския войн, който реши, че ти си единствената жена, с която иска да сподели живота си. Нима наистина смяташ, че умишлено бих те наранила, като си играе с ума ти. Опитвам се да не мисля. Ако започна да размишлявам сега, ще изпадна в нервна криза. Няма да го позволя. Ще бъдеш ли способна да го предотвратиш? Разбира се. Нима си забравила опцията, която щях да използвам, ако Далден бе решил да те остави след себе си, след като се позабавлявате. Нима искаш да направя точно това, да те накарам да забравиш Далден и той да замине без теб. А каква е альтернативата? Да отлетя за дълбокия космос. Никога да не се върна тук и никога повече да не видя семейството си. Всичко това ще се случи, ако се съглася, нали? Марта се засмя. Едно нещо, което още не сме споменали, е, че в нашата част на Вселената семейството на Далден е по-богато и от най-богатото семейство по простата причина, че те притежават най-големите мини за галски камъни, които всъщност са най-големият и неизчерпаем източник на енергията, който ни е познат до момента и всеки би платил каквото им поискат, за да се доберат до някой от галските камъни. Тъй, че не се и съмнявам, че би могла да убеждаваш твоя другар в живота от време на време, да те води обратно тук на земята, за да виждаш семейството си. Никой не ме е питал дали искам да му бъда другарка в живота, каза Британи с тих глас. Войните никога не искат позволение. На шака, а на решенията се взимат от мъжа и жената няма дума. Но само от любопитство, какъв би бил отговорът ти, ако Далден си бе направил труда да те попита? Преди да ми наговорите всичко това или сега? Няма значение. Някой ден отново ще ти задам този въпрос. Защото точно сега ще ми кажеш нещо, водено от емоциите си. И това няма да е същото, което чувстваш в действителност. Хората го правите много често. Глупаво е и най-често тези грешни отговори водят до ненужно наранени чувства а всичко това би могло да бъде избегнато, като просто бъдеш честен. Нямаш никаква представа какво чувствам. Дори не можеш. Точно тук грешиш, заяви Марта Стон, който ясно казваше готова съм да те впечатля. Все още не си свикнала да общуваш с компютър като мен, но скоро ще разбереш, че е безсмислено да спориш с мен или да ми противоречиш по простата причина, че аз съм създадена, за да предричам вероятности. И дори да нямам всичките отговори, от които се нуждая, аз все още мога да ти дам нужните отговори. Нека вземем теб за пример. Нека не, твърде късно. Сега доказвам правотата си и съм доста стрикна, когато се налага да изложа гледната си точка. Ти хлъпна по война още първия миг, в който го зърна. Нямаше никакво колебание, ти хлъпна души по него. Въпреки факта, че го мислеше за чужденец. Който е вероятно най-долу в списъка ти за идеалния мъж, това не успя да намали дори малко привличането, което изпита към него. Ти се постара да издигнеш всички възможни бариери, познати на твоя вид, за да устоиш на това привличане. И все пак ти бяха нужни няколко питиета, за да забравиш всичко и да се хвърлиш към него с отворени обятия, готова да се обвържеш с него. И ти се обвърза между другото, което бе единственото, да от което имаше нужда той, за да реши да те привържи към себе си до края на живота си. Не съм съгласна с теб, заедливо заяви Британи, умишлено наблягайки на всяка дума. Но какво общо има това, което каза с това тук, с този кораб, с абсурдните глупости, които ми наговорихте за извънземни и други космоси? Не космоси, а вселени кукло. Така ги наричаме. Ние не сме по-различни от вашите хора в Азия и Индия. Ти няма да разбираш езика им, преди да го научиш. Няма да приемеш техните култури, защото не са твои. И е естествено да предпочиташ своята култура. Но може да ги посетиш, да ги разглеждаш, дори може да ти хареса държавата и хората в нея достатъчно много, че да пожелаеш да живееш там. Единствената разлика между тях и нас е, че вместо да се налага да се качиш на кораб или самолет, за да ги посетиш, трябва да се качиш на космически кораб. Който, между другото, е по-удобната альтернатива. И сега време е за последно доказателство, за да можеш да се успокоиш и да погледнеш на всичко това като на приключение, а не като на кошмар. Искате да разбиете целият ми живот на парчета и да гледам на това като на приключение. И сумтя, британи. Ти ще си първата от вашия вид, която ще пътува в Открития космос. Ще видиш неща, които ще те изумят. Трябва да трепериш от нетърпение а не да ревеш, че искаш всичко да изчезне. Проучванията, които направих, показаха, че вашият вид е много по-смел от това, което ми показваш ти. Думите й бяха казани пренебрежително. Ако възнамеряваше така да обиди Британи, то напълно успя. Какво последно доказателство? Може би ще поискаш да седнеш, каза Марта, и един от столовете в стаята се плъзна към Британи. И гледай към стената с екраните, които ще включа, за да мога да ти обясня по-ясно. Най-големият екран, който е в средата, е гледката пред нас. Докато говорихме, ни издигнах над равнището на океана. Няма смисъл да киснем вече там долу, тъй като имаме малко работа за вършене от другата страна на луната ви. Ще бъдем на повърхността, само за миг и с висока скорост ще се отдалечим от орбитата на планетата ви за това дни. Британи се тръщна на приспособяващия се стол и се хвана здраво за подлакътниците, сякаш от това зависеше живота й. Няма предпазен колан, заяви тя паникьосано. Какво си мислиш, да не съм аматьор? Арогантно попита Марта. Не се е родил пилот, който може да пилотира по-добре от мен. Не се тревожи за скоростта, кукло, ще се приспособя към гравитацията ви. Ще почувстваш само леко придърпване, докато кораба се издига. На екрана пред нея спокойната вода се изпълни с ситни балончета от раздвижването на водата навън. Гласът на Марта отекна в целия кораб, предупреждаващ, че следва излитане. Показа се друг монитор, на който се виждаше огромна маса, приличаща на безформен камък. Този кораб има способността да се дегизира и точно сега изглеждаме така. Доста добре имитираме метеор, не мислиш ли? Дори си мисля, че когато пристигнахме, бяхме отразени в една от вашите новинарски емисии. Очите на Британи се извъртяха към компютъра, когато си спомни как Джани каза за метеора, който бе изчезнал миг, след като го бяха засекли, и че учените смятаха, че е изгорял в атмосферата. Преди това, миналата седмица бе забелязано друго НЛО, от тогава ли се криете в океана? Това не бяхме ние. Беше тъпият капитан на кораба на Джуран. Гледай екраните, превключвам на режим излитане по-малко се забелязва, когато голям камък пада от небето. Но този камък да се върне нагоре е нещо невиждано. Всичко, което ще видиш за тези милисекунди, които ще са ни нужни да излетим от тук, са облаци, но няма как, ако сме по-бавни, ще ни засекат. В средата на най-големия екран се видя как излизат над повърхността на водата, докато на по-малкия екран се виждаше облак точно над океана. Появи се друг екран, показващ какво се случва под самия кораб, и гледката на водната повърхност бързо се превърна в изглед към цялата планета от въздуха, която изглеждаше невероятно малка на фона на огромния черен космос. Главният екран сега показваше луната, която вече бе много по-голяма. Британия остана безмълвна. Нима току-що бе напуснала планетата без изгледи за връщане обратно. Или това, което виждаше на екраните, бе просто компютърна симулация и изглеждаше по-реално, отколкото е в действителност. Глава 30. Не ми обръщай гръб, момиче, каза Марта, а по гласа и си личеше колко е раздразнена, сякаш бе прочела мислите на Британи. Забавих колкото можах идването на Далден, а той мрази някой да го бави, мрази космическите кораби, мрази галактическото пътуване и в момента ще е толкова спекан, колкото си и ти. Трябва да ти кажа, че родината му е високотехнологична, ако случайно все още не си стигнала до този извод. Но тъй като планетата им бе открита сравнително скоро, сега неговите хора са принудени да се борят с останалата част от Вселената, за да опазят ценните си ресурси. Сега, ако обичаш, направи си труда да обмислиш това, което ти казах, и за малко отблъсни мислите, че всички тук се опитваме да те измамим. Гледала съм филми за космоса, Марта, освен това съм наясно колко добри специални ефекти могат да бъдат направени, така че нещо да изглежда съвсем реално. А аз си мислих, че Тедра е написала книгата, как да се инатим. Промърмори Марта и после попита закачливо: А какво би казала за една разходка по луната? Да не си се побъркала. От конзолата се чу имитация на кискане. Ето, отново мислиш за мен като за човек. Много по ударение на място щеше да е, ако бе казала да не ти е изгоряла дънната платка. И отново издаде кискащ се звук. Не, няма да ни отнеме много време да кацнем на луната. Ето, кацаме. И по някаква случайност си имаме авариен изход тук, в контролната зала. Отварям. Чакай. Не го прави. Нямам ли нужда от костюм? В атмосферата няма въздухи. и... Не се тревожи, хлапе, този боен кораб е способен да кацне на всяка планета, без значение от какво е направена, и освен това може да създава въздух, пригоден за дишане. Просто освободих силовото поле на няколко метра около кораба и напълних това пространство с въздушна субстанция. Хайде, давай! Платформата те очаква, работи като обикновен земен асансьор и ще те отведе до повърхността на планетата. Намираме се едва на няколко метра от Луната. Платформата е създадена така, че да може да се оголемява и да побере 30 човека, без да ги кара да се блъскат на тъпкани един до друг. Ограждащите парапети ще се приберат сами, веднага щом платформата докосне повърхността, така че ще можеш да се поразтъпчеш малко. Британи пристъпи навън, но не пожела да застане върху платформата. На няколко метра под нея се виждаше повърхността на луната. Тя започна да се смее и то само наполовина истерично. Луната и тя на няколко крачки от нея. Няколко каменни къса, няколко вдлъбнатини, покрити с сивкава почва и осветен от кораба кръг. Отвъд това бе една безкрайна тъмнина, тъй като от тази страна на луната слънцето не се виждаше. Освен това, осветената част не бе никак малка. Дори нещо повече беше огромна, свидетелствайки колко е голям кораба. Няма ли да излезеш навън? Не, оставям на астронавтите да правят подобни проучвания. На тях им отнема години да стигнат до тук, а ти го правиш да изглежда така, сякаш е детска игра. Миличка, все едно да сравняваш ябълка с портокал. Този боен кораб, който ти изглежда като детска играчка, е конструиран от хора, които еволюират от повече от 12 милиона години. Колко дълго е траяла до сега еволюцията на твоя народ? Погледни собствената си история, за няколко хилядолетия сте изобретили електричеството, летенето, масовите комуникации, по-ефективното придвижване и така нататък. Сама виждаш какво сте успели да направите за това време и си представи какво ще бъде след няколко хиляди години. Расата ви еволюира със съвсем нормални темпове и дори сте напълно способни да се конкурирате с някои от планетите в нашата соларна система ако това е успокоение за теб, ще ти кажа, че има много млади планети, чието население дори не се е доближило до прогреса, който показвате вие. Британи се обърна очудена към конзолата. Наистина ли? Определено. Вземи за пример Сентура Трето Римско, родната планета на Джуран. Средновековна, що се отнася до управлението, прогреса и менталитета. Когато бяха открити, преспокойно можеха да се възползват от новопридобитите източници на знание, но те предпочетоха да продължат живота си както до сега и по тази причина цялата планета е управлявана от няколко кралски семейства. И докато тези крале не бъдат свалени, няма да настъпят никакви промени. Може да минат още хиляди години и те все още да си живеят в средновековието. Джоран е един от тези крале на Сентура Трето Римско, но за негово нещастие е единственият без собствено кралство, обясни Марта. Затова той възнамеряваше с помощта на палките от планетата Съндър да завладее държавата ви, а след това и цялата ви планета, превръщайки ви в негови поданици. И може би щеше да успее. Хората на Съндър все още не са еволюирали до толкова, че да пътуват в космоса, затова нямаше да могат да последват Джоран и да върнат палките. Беше пълна случайност, че точно, когато изпратиха сигнал за помощ, минавахме покрай тях на път за дома и решихме да осуетим плановете му. Може да се каже, че това е доброто ни дело за този век. Значи не сте били длъжни да тръгвате след него. Не, не бяхме. Но ако трябваше да чакаме да бъдат уведомени съответните власти, той отдавна щеше да е изчезнал. А дори след това властите да бяха успели по някаква случайност да го открият, той вече щеше да е нанесъл необратими щети. Щом успяхме да го засечем, ние го последвахме на мига, защото това бе единствения шанс да спасим хилядите животи, които той щеше да съсипе. А шакаанците, попита Британи, те как се вписват в еволюционната виера? Шакаанците са уникални. Не са точно варвари, това е просто името, което им даде модерното общество. Успели са да създадат уникални стоки, без да замърсят планетата си с построяването на фабрики, притежават формулата, за да създават най-силната стомана, позната в галактиката, която не може да бъде пробита от никой лазер. Стоят палати, които могат да се нарекат архитектурни чудеса. Успели са да измислят начин за регулиране както на раждаемостта, така и на сексуалната агресия. За тях златото е най-безполезният метал. Как са намерили начин да регулират сексуалната агресия? Марта се изкиска. С всичко останало на тяхната планета имат и уникалното растение Тхая. Сокът от него може да потуши напълно дори най-силното сексуално желание и нищо не може да спре ефекта му, докато не отмине по нормален начин. А виното от това растение предпазва жените от забременяване. Британи се намръщи. Но защо някой ще иска да потисне сексуалните си желания? Спри за миг. Доби грешно впечатление. Сокът от хая се използва в много специални случаи, най-вече, когато войнат отива на лов или на война. Британи смръщи лице. Защо имам чувството, че се насочваме към частта, заради която им е бил лепнат етикета «Варвари»? Защото е точно така. Макар, че има известна разлика от това, което си мислиш ти. Чуваш, че войните отиват на война и веднага предполагаш, че те убиват, грабят и всяват хаос. Но шака, Анските войни не са такива. Те не воюват един срещу друг. На планетата има много държави и всяка от тях си има свой лидер, но въпреки това те се смятат за едно цяло. Войната за тях е спорт, нещо, което правят за удоволствие. Те отиват, крадат нещо от съседите си и се опитват да го задържат, но ако съседът им ги нападне, за да си вземе откраднатото, войните само повдигат рамене и продължават нататък. Значи е само игра, така ли? Да. Това е единия начин по който може да го дефинираш. Другата причина за етикета е начинът им на обличане, за който споменах, че си е просто културна ценност. Начинът по който гледат на това и начинът по който гледат на себе си се определя от античните закони, които следват. За всяка планета си има различни, по-специфични закони, но като цяло за всички на планетата въжи едно и също. Войните се отнасят един към друг, като с равни, но се отнасят с жените си като с деца. Моля? Смятам, че за момента имаш достатъчно за обмислене, без да влизаме в подробностите на това, което все още вбесява до полуда моето момиче Тедра. Айдалден ще е тук след броени секунди. Той ще се радва да разбере, че вече не смяташ, че всичко това е само един сън. Като деца, настоя Британи. Шегуваш се, нали? Не последва никакъв отговор, и след миг вратата на контролната зала се отвори пред един много разярен мъж.